Законът, свободата и суверенността. 1.3.4.6.1.1490.4. Ако един човек се стреми към независимост, свобода, то той е длъжен да помни, че към тази свобода се стремят и всички останали хора. Групи от такива свободолюбиви смъртни не могат да живеят заедно в света, без да се подчиняват на такива закони, правила и предписания, които предоставят на всеки човек еднаква степен на свобода, едновременно с това гарантирайки равна степен на свобода за всички свои смъртни събратя. Ако един човек стане абсолютно свободен, то това значи, че друг трябва да стане абсолютен роб. Относителността на свободата е действителна в социално, икономическо и политическо отношение. Свободата е дър на цивилизацията, възможен благодарение на действието на закона. 1.3.4.6.2.1490.5. Религията създава духовни условия за претворяване на братството на хората, но за разрешаването на социалните, икономически и политически проблеми, свързани с постигането на такава цел, човешкото щастие и ефективност, ще е необходимо общо световно правителство. 1.3.4.6.3.1490.6. До тогава, докато политическата суверенност в този свят е разделена между нации и държави и несправедливо се задържа от тях. Войните и слуховете за войни ще се запазят, една нация ще води войни с друга. Англия, Шотландия и Уелс винаги са враждували, докато не се отказаха от суверенността си, предавайки я на Обединеното кралство. 1.3.4.6.4.1490.7. Поредната световна война ще принуди така наречените суверенни държави да сформират федерация, която ще стане механизъм за предотвратяване на малките войни, войните между по-малките нации. Но глобалните войни ще продължават до тогава, докато не бъде създадено световно правителство. Само глобалната суверенност ще може да предотврати глобалните войни, нищо друго не може да ги предотврати. 1.3.4.6.5.1490.8. 48-те американски свободни щата живеят заедно в мир. Сред гражданите на тези 48 щата има представители на всички националности и раси, които живеят във вечно воюващите държави на Европа. Тези американци представляват почти всички съществуващи в света религии. Религиозни секти и култове и независимо от това тук, в Северна Америка, те живеят в мир помежду си. И всичко това стана възможно благодарение на това, че тези 48 щата се отказаха от своята суверенност и от каквито и да било претенции за мнимо право на самоопределяне. 1.3.4.6.6.1490.9. Работата не е във въоръжаването или в разоръжаването. Не са свързани с проблема за запазването на мира в целия свят и въпросите за задължителното призоваване или доброволното наемане на военна служба. Ако от силните нации бъдат отнети всички съвременни военни техники и всички видове взривни вещества, те ще се бият с имруци, камъни и тояги и така ще продължава до тогава, докато те продължават да се вкупчват в своите заблуждения, в представата за това, че националната суверенност е тяхно божествено право. 1.3.4.6.7.1491.1. Войната не е тежко и страшно заболяване на човека, войната е симптом, следствие. Истинското заболяване е вирусът на националната суверенност. 1.3.4.6.8.1491.2. Урантийските нации никога не са притежавали истинска суверенност, такава, която би могла да стане защита от разрушителното, опустошаващо действие на световните войни. Създавайки глобално общочовешко правителство, държавите не толкова се отказват от своята суверенност, колкото създават реална, истинска и трайна общомирова суверенност, която ще може да стане тяхна всестранна защита от всякакви войни. Местните въпроси ще се решават от местните правителства, националните дела – от национални правителства, междунационалните отношения ще се намират във владение на глобално правителство. 1.3.4.6.9.1491.3. Мирът в целия свят не може да се поддържа с помощта на договори, дипломация, международна политика, съюзи, баланс на силите или каквито и да са други палиативни прехвърления на националната суверенност. Световният закон трябва да се създава и осъществява от световно правителство, изразяващо суверенността на цялото човечество. 1.3.4.6.1.0.1491.4. При всемирното правителство индивидът ще притежава значително по-голяма свобода. Налогооблагането, предписанията и контролът, на който се подлагат днес гражданите на големите държави, се отличават едва ли не с деспотичност и много от днешните посегателства на индивидуалните свободи ще изчезнат, когато националните правителства са готови да поверят своята суверенност в областта на международните отношения на едно общо световно правителство. 1.3.4.6.1.1491.5. При глобалното правителство националните групи действително ще получат възможност да претворяват в живота и да се ползват от личните свободи, присъщи на истинската демокрация.
ще настъпи край на софизма на самоопределението. С глобалното регулиране на финансите и търговията ще настане нова ера на всеобщ мир. Скоро ще може да се появи глобален език и ще има поне някаква надежда за поява на глобална религия или на религии с глобален подход. 1.3.4.6.1.2.1491.6 Колективната безопасност ще донесе мир едва тогава, когато под колектив ще се разбира цялото човечество. 1.3.4.6.1.3.1491.7 Политическата власт на представителното правителство на цялото човечество ще осигури траен мир на Земята, а духовното братство завинаги ще стане гаранция за добра воля между хората. Друг път за постигане на мир на Земята и добра воля между хората не съществува. Звезда, звезда, звезда. 1.3.4.6.1.5.1491.8 След смъртта на Ким Бойтон неговите синове се сблъскаха с огромни трудности в опитите си да запазят мира сред учителите. Последствията от ученията на Исус биха били много по значителни, ако християнските учители, появили се по-късно сред лекторите на Урмия, бяха проявили по-голяма мъдрост и търпимост. 1.3.4.6.1.6.1491.9 Големият син на Ким Бойтон се обърна за помощ към Филаделфия, към Абнер, но неговият избор на учители беше крайно несполучлив в това, че тези хора се оказаха непреклонни, неспособни да правят компромиси и се стремяха да направят своята религия господстваща над другите учения. Те така и не се досетиха, че често споменаваните лекции на водача на Кервана бяха прочетени от самия Исус. 1.3.4.6.1.7.1491.10 Тъй като бъркотията сред преподавателите само се усилваше, тримата братя прекратиха своята финансова поддръжка и след 5 години школата беше закрита. По-късно тя беше открита като митраистки храм и накрая изгоря при изпълнението на един от техните разюздани ритуали. 7.31 година, 25 година от нея. 1.3.4.7.1.1492.1 Когато Исус се върна от пътешествие по Каспийско море, той знаеше, че неговите странствания наближават своя край. Той предприе последното пътешествие извън пределите на Палестина, в Сирия. След кратко спиране в Капернаум отиде за няколко дни в Назарет. В средата на април напусна Назарет и отиде в Тир. От тук продължи пътя си на север, като остана няколко дни в Сидон, но неговата цел беше Антиохия. 1.3.4.7.2.1492.2 Тази година настана време за странстване на Исус из Палестина и Сирия. През времето, прекарано в пътешествия в различни части на страната, го знаеха под различни имена – Назаретският дърводелец, Капернаумският строител на лодки, Дамаският книжник и Александрийският учител. 1.3.4.7.3.1492.3 В Антиохия синът човешки прекара повече от 2 месеца, в течение на които той работеше, наблюдаваше, изследваше, беседваше, помагаше и едновременно с това изучаваше как човекът живее, мисли, чувства и реагира на окружаващата среда. В течение на 3 седмици се занимаваше с направа на палатки. Той остана в Антиохия по-дълго, отколкото на други места, където се спираше по време на своето пътешествие. 10 години по-късно, когато апостол Павел изнасяше проповеди в Антиохия, той чуваше как неговите последователи говореха за ученията на Дамаския книжник, но дори не подозираше, че неговите ученици са чували гласа и са слушали наставленията на самия учител. 1.3.4.7.4.1492.4 От Антиохия Исус тръгна на юг по брега на морето до Кесария, където остана няколко седмици, след което продължи пътя си към Йопия. От Йопия той тръгна към вътрешността на страната през Ямния, Азот и Газа. От Газа се придвижи още по-нататък, към Вирсавее, където прекара една седмица. 1.3.4.7.5.1492.5 След това тръгна на своето последно пътешествие, предприето като частно лице, премина през сърцето на района на Палестина, от Вирсавее на юг до Дан на север. По време на това пътешествие на север той спираше в Хеврон, Витлеем, където видя мястото на своето раждане, Йерусалим, без да се отбие в Витания. Вирот, Левон, Сейхър, Сихем, Сеамария, Гава, Енаганим, Ендор и Мадон, минавайки през Емагдала и Капернаум, той пое на север и преминавайки на изток от Емеромските води, тръгна през Карахта към Дан или Кесария Филипова. 1.3.4.7.6.1492.6 Вътрешният настройчик на съзнанието сега водеше Исус далеч от човешките селища към планината Ермон, където му предстоеше окончателно да овладее своя човешки разум и да се справи с задачата, която би му позволила изцяло да се посвети на предстоящите дела в течение на живота му на земята.
1.347.7.1492,7. Това беше един от необичайните и удивителни повратни моменти в земния живот на учителя на Урантия. Друг и много подобен етап стана изпитанието, през което той премина, намирайки се в самота в планините недалеч от Пела веднага след своето кръщение. С този период на уединение на планината Ермон бе ознаменувано завършването на чисто човешкия му живот, т.е. формалното завършване на посвещението в образа на смъртен, докато второто уединение стана начало на по-божествения етап от това посвещение. И в течение на 6 седмици Исус живя насаме с Бога на склоновете на планината Ермон. 8. Пребиваването на планината Ермон. 1.348.1.1492,8. Прекарвайки известно време близо до Кесария Филипова, Исус приготви всичко необходимо и, вземайки товарно животно, съпровождан от юноша на име Теглът, той тръгна по Дамаския път към селото, известно в своето време под названието Беетиен и разположено в подножието на планината Ермон. Тук към в средата на август, 25 година след нея той направи своя лагер и оставяйки провизиите си на грижите на Теглът, се изкачи по усамотените склонове на планината. През първия ден Теглът съпроводи Исус до определено място, разположено на височина около 1800 метра над нивото на морето, където те направиха укритие от камъни, в което два пъти в седмицата Теглът трябваше да оставя храна. 1.348.2.1493,1. През първия ден, напускайки Теглът, Исус, съвсем малко изкачил се по склона на планината, спря за молитва. Освен другото той помоли отеца да изпрати Серафима хранител назад, за да бъде с Теглът. Той помоли да му бъде позволено да пристъпи към своята последна битка с реалностите на смъртното съществуване без странична помощ. И неговата молба беше удовлетворена. Той пристъпи към огромното изпитание, опирайки се само на ръководството и поддръжката на своя вътрешен настройчик. 1.348.3.1493,2. По време на своето пребиваване в планината Исус се хранеше умерено, всеки път, когато се въздържаше от храна, това продължаваше не повече от 1-2 дни. Свръхчовешките същества, противостоящи му на тази планина, същества, с които той се бореше в духа и на които нанесе поражение в могъщество, бяха реални. Те бяха неговите най-зли врагове в системата на Сатания. Те не бяха илюзии на въображението, възникнали поради неустойчивостта на интелекта на отслабнал и гладуващ смъртен, неспособен да различи реалността от виденията на разстроеното съзнание. 1.348.4.1493,3. Иисус прекара в планината Ермон трите последни седмици на август и трите първи седмици на септември, в течение на които той изпълни смъртната задача, свързана с постигането на кръговете на разбирането на разума и контрола над личността. В този период на общуване с Небесния Отец, вътрешният настройчик също завърши необходимото служене. Така беше постигната смъртната цел на това земно създание. Незавършено стана само окончателният стадий от хармонизацията на разума и настройчика. 1.348.5.1493,4. Прекарвайки повече от 5 седмици в непрекъснато общуване със своя райски баща, Исус придоби абсолютна увереност в своята същност и не се съмняваше в своята победа над материалните нива на пространствено-времевото проявление на личността. Той вярваше всецело в господството на своята божествена природа над своята човешка природа и без да се колебае, заявяваше това. 1.348.6.1493,5. Към края на пребиваването си в планината Исус помоли своя отец да му позволи да се срещне със своите врагове от системата Сатания като сина човешки, като Ишуа бен Йосиф. Неговата молба беше удовлетворена. Последната седмица, прекарана в планината Ермон, стана време на огромна съблазън, на вселенско изпитание. Сатана, представляващ Луцифер, и метежният планетарен принц Калигастия застанаха пред Исус, правейки се изцяло видими. И това изкушение, това последно изпитание на човешка преданост, противостояща на измислиците на метежните личности, нямаше отношение към храната, кулите на храма или самонадеяните действия. Ставаше дума не за църствата на този свят, а за владичеството над една могъща и величествена вселена. Символичният характер на вашите писмени свидетелства беше предназначен за изостаналите епохи, когато в света битуваха наивни представи. Последващите поколения трябва да разберат какво огромно напрежение струваше на сина човешки този знаменателен ден в планината Ермон. 1.348.7.1493,6. На многобройните предложения и контрапредложения на емисарите на Луцифер Исус отговаряше само едно: «Нека се изпълни волята на моя отец, а теб, мой метежни сине, нека те съдят извечно древните. Аз съм твоят баща създател, аз едва ли съм способен да те съдя обективно, а моето милосърдие ти вече с презрение отхвърли. Предавам те на съда, който осъществяват съдиите на голямата вселена.
1.3488.1494,1 на всички предложени от Луцифер компромиси. Палиативи на всички лицемерни предложения, засягащи посвещението в плът, Иисус отговаряше само едно: нека се изпълни волята на моя райски баща. И когато тежкото изпитание остана назад, освободеният Серафим хранител се върна при Исус и възобнови своята опека. 1.3.4.8.9.1494,2 в един от дните на късното лято, по обед, в тишината на околните дървета Михаил Небадонски завоюва статута на пълновластен владетел на своята вселена. В този ден той изпълни задължението на синовете създатели, преживя пълноценен живот в образа на смъртен в еволюционния пространствено-времеви свят. Вселенското оповестяване на това важно постижение се състоя едва след няколко месеца, в деня на неговото кръщение, но в действителност всичко това стана още в онзи ден в планината. И когато Исус завърши своето пребиваване в планината Ермон, бунтът на Луцифер в Сатания и еметежът на Калигастия на Урантия бяха практически ликвидирани. Исус беше изпълнил и последното условие за придобиване на пълновластие в своята вселена, което само по себе си определя статута на всички метежници и постановява, че в бъдеще всички аналогични бунтове, ако, разбира се, възникнат, ще могат да се прекратяват бързо и ефективно. От тук е видно, че така нареченото «велико изкушение» на Исус е станало известно време преди кръщението му, а не веднага след него. 1.3.4.8.1.0.1494,3 в края на своето пребиваване в планината Исус, спускайки се долу, срещна теглът, който му носеше храна на уговореното място. Изпращайки го назад, той му каза само: «Времето на почивката свърши, трябва да се върна към делото на моя отец». Това беше мълчалив и силно изменил се човек, те се върнаха в Дан, където Исус остави юношата, давайки му магарето. След това той тръгна на юг, към Капернаум, по същия път, по който дойде тук. 9. Времето на очакване. 1.3.4.9.1.1494,4 лятото беше към края си. Приближаваше се денят на изкуплението и празника Господен. В събота Исус проведе в Капернаум семеен съвет и на следващия ден тръгна за Йерусалим заедно с Йоан, сина на Зеведей, като заобиколи езерото от изток през Гераса и продължи пътя си през долината на Йордан. Макар че по пътя Исус разговаряше с някои от своите спътници, Йоан забеляза в него огромна промяна. 1.3.4.9.2.1494,5 Исус и Йоан пренощуваха във Витания при Лазарби. Неговите сестри, а на следващия ден рано сутринта тръгнаха към Йерусалим. Те прекараха в града и неговите околности почти 3 седмици, поне Йоан. Много пъти Йоан отиваше в града сам, а Исус бродеше по съседните хълмове и често се предаваше на духовно общуване със своя небесен отец. 1.3.4.9.3.1494,6 Те и двамата присъстваха на тържественото богослужение в деня на изкуплението. От всички дни в еврейския религиозен календар този ден направи на Йоан най-силно впечатление, но Исус оставаше замислен и мълчалив зрител. За сина човешки това беше жалко зрелище. Той гледаше на всичко като на извръщаване на характера и атрибутите на своя небесен баща. За него събитията от този ден бяха пародиране на фактите на божествената справедливост и истината за безкрайното милосърдие. Той гореше от желание да провъзгласи неподправената истина за любвеобилния характер на Отеца, за неговото милосърдно ръководство на Вселената, но верният наставник предупреди, че неговият час още не е ударил. Но тази вечер във Витания Исус все пак отруни няколко забележки, изключително успокояващи Йоан, така и не разбрал смисъла на думите, които чу тази вечер. 1.3.4.9.4.1495,1 Иисус се кънеше да прекара цялата седмица, в която се падна празникът Господен, заедно с Йоан. Този празник се празнуваше ежегодно в цяла Палестина, в това време евреите почиваха. Макар че Исус не вземаше участие във веселията, устройвани по този повод, той явно получаваше удоволствие и изпитваше удовлетворение. Наблюдавайки безгрижието и веселието, които се предаваха на всички хора, и стари, и млади. 1.3.4.9.5.1495,2 В средата на празничната седмица преди завършването на празненствата Исус напусна Йоан, като му каза, че желая да се отдели в планината, където можеше с по-голям успех да общува със своя райски баща. Йоан искаше да отиде заедно с него, но Исус настоя той да прекара тук цялата празнична седмица, казвайки: «От теб не се иска да носиш бремето на сина човешки, само стражата трябва да бодърства, когато градът мирно спи». Исус не се върна в Йерусалим. Пребивавайки в самота почти седмица по хълмовете недалеч от Витания, той тръгна към Капернаум.
По пътя за вкъщи той прекара деня и нощта в самота по склоновете на Хеврон близо до мястото, където свърши със себе си цар Сеул, и когато пристигна в Капернаум, той изглеждаше по-весел, отколкото при раздялата си с Йоан в Йерусалим. 1:34:96-1495.3 На следващата сутрин Исус се приближи до сандъка, който остана в работилницата на Зеведей и в който се пазеше неговото лично имущество, сложи своята престилка и се зае за работа, казвайки: «Аз трябва да се заема с работа в очакване на своя час». И той поработи в течение на няколко месеца, до януари следващата година, в лоткарската работилница заедно със своя брат Яков. Каквито и съмнения да го обхващаха в бъдеще, когато се опитваше да осмисли делото на живота на сина човешки, след този период на работа с Исус той напълно повярва в неговата мисия. 1:34:97-1495.4 В завършващия период на работата в лоткарската работилница по-голямата част от времето си Исус прекарваше в вътрешното довършване на някои големи лодки. Той с огромно внимание изпълняваше цялата ръчна работа и, трудейки се славно, получаваше явно удовлетворение от това, което постигаше като човек. Макар че почти неха беше време за дреболии, той беше старателен работник, когато работата се отнасяше до същността на което и да е начинание. 1:34:98-1495.5 С времето до Капернаум стигнаха слухове за някакъв Йоан, който кръщавал каещите се грешници в Йордан, проповядвайки: «Приближава царството небесно, покайте се и се кръстете». Исус слушаше тези съобщения за Йоан, който бавно се придвижваше на север по долината на Йордан от най-близкия до Йерусалим речен брод. На Исус продължаваше да работи, да строи лодки до тогава, докато през януари 26 година след нея Йоан не стигна до това място на реката, което се намираше недалеч от Палестина. Тогава Исус остави своите инструменти и каза: «Моето време дойде». Скоро след това той застана пред Йоан за кръщение. 1:34:99-1495.6 Но с Исус ставаха огромни промени. Малко от тези, на които се налагаше да общуват с него и да се възползват от неговата помощ в периода на пътешествията му из страната, можаха по-късно да познаят в публичния учител човека, когато познаваха като частно лице и обичаха в миналите години. И неспособността на предишните подопечни на Исус да го познаят в последващия облик на влиятелен проповедник имаше свое обяснение. Трансформацията на неговия разум и дух продължаваше в течение на много години и беше завършила по време на незабравимото му пребиваване в планината Ермон. Книгата Орантия. Документ 134 части съдържание. Документ 136. Документ 135. Йоан Кръстител. 1:35:01-1496.1 И кратко Йоан Кръстител се роди на 25 март 7 година преди нея в съответствие с обещанието, дадено от Гавриил на Елисавета през юни предходната година. В течение на 5 месеца Елисавета пазеше посещението на Гавриил в тайна, когато разказа за него на своя мъж Захария, беше изключително обезпокоен и изцяло повярва, едва след като приблизително 6 седмици преди раждането на Йоан той видя необичаен сън. Ако не се смятат посещението на Гавриил и сънят на Захария, с раждането на Йоан Кръстител не беше свързано нищо свръхестествено. 1:35:02-1496.2 На осмия ден, съгласно еврейския обичай, на Йоан му беше направено обрязване. Той растеше като обикновено дете ден след ден, година след година в неголямо селище, известно в онези времена като град Ида и разположено на около 6 км на запад от Йерусалим. 1:35:03-1496.3 Най-забележителното събитие от ранното детство на Йоан беше посещението заедно със своите родители на Назарети. Срещата му с Исус и неговото семейство. Това посещение се състоя през юни една година преди нея, когато Йоан беше малко над 6 години. 1:35:04-1496.4 След завръщането от Назарет родителите на Йоан се заеха с планомерно образование на момчето. В това малко селище нямаше синагогално училище. Но бидейки свещеник, Захария беше много добре образован, а Елисавета беше значително по-добре образована, отколкото средното ниво на жените в Юдея. Тя също така имаше отношение към духовенството, тъй като произхождаше от рода дъщери на Аарон. Предвид това, че Йоан беше единствено дете, те отделяха много време за неговата умствена подготовка. Периодите на богослужението на Захария в Йерусалимския храм бяха кратки, затова голяма част от времето той посвещаваше на своя син. 1:35:05-1496.5 Захария и Елисавета притежаваха неголяма ферма, на която развъждаха овце. Тази ферма едва ли можеше да ги изхрани, но Захария получаваше редовна издръжка от паричните средства на храма, предназначени за духовенството. 1. Йоан става на Зорей.
1456,6, Йоан беше лишен от възможността да учи в училище й. Да го завърши на 14 години, но неговите родители решиха, че именно на тази възраст той следва да даде официален обет за Назорей, старозаветен израелски монах, Бъра. Съответно Захария и Елисавета отидоха със своя син Фенгиди, при брега на Мъртво море. Тук се намираше южният център на братството на Назорите и тук юношата премина истинско тържествено и пожизнено посвещение на това братство. Преминавайки този ритуал и заклевайки се да се въздържа от опияняващи напитки, да не си стриже косата и да не се докосва до покойник и до нищо мъртво, Бъра, Йоан заедно с родителите си тръгна за Йерусалим, където пред храма извърши жертвоприношенията, които се изискваха от тези, които полагаха клетва за Назорей. 1456,7 Йоан даде такъв пожизнен обет, който приеха неговите прославени предшественици, Самсон и пророк Самуил. Пожизненият Назорей се смяташе за свят човек. Евреите се отнасяха към Назорея почти с такова уважение и почтение, каквото оказваха на първосвещеника, което не беше странно, тъй като Назореите от пожизненото посвещение бяха единствените, с изключение на първосвещениците, хора, които се допускаха в Светия Светих на храма. 1456,1 Йоан се върна от Йерусалим, за да пасе овцете на своя баща, и с времето се превърна в силен и благороден човек. 1456,1497,2 Когато като 16 годишен юноша Йоан прочете за Илия, пророка от планината Кармил, това му направи толкова силно впечатление, че той реши да приеме от него начина му на обличане. Занапред Йоан винаги носеше власеница и се запасваше с кожен пояс. Към 16-та си година физическото му развитие почти завърши, а ръстът му надвишаваше 1,80 м. Със своите красиво падащи коси и причудливия си начин да се облича, той действително беше самобитен юноша. И неговите родители очакваха велики дела от своя единствен син, заветно дете и пожизнен Назорей. 2. Смъртта на Захария. 1456,1497,3 Захария умря през юли 12 година след нея, скоро след като Йоан навърши 18 години, след продължила няколко месеца болест. Това събитие предизвика в Йоан силно объркване, тъй като обетът му забраняваше да се докосва до покойник даже от своето собствено семейство. Макар че Йоан реши да се подчини на ограниченията на дадения обет и да не оскверни себе си с покойник, той не беше уверен, че е изпълнил всички изисквания на Назореите, затова след погребението на своя баща отиде в Йерусалим, където в отделение за Назореи ъгъл на женския двор принесе жертвите, изисквани за очистване. 1456,2 1497,4 През септември същата година Елисавета и Йоан направиха пътуване до Назарет, за да навестят Мария и Исус. Йоан вече почти беше решил да пристъпи към делото на своя живот, но не само думите на Исус, а и неговият пример го убедиха да се върне вкъщи, за да се грижи за майка си и да дочака часа на делото на отеца. Йоан изпитал голямо удоволствие от това посещение, се сбогува с Исус и Мария и следващ път той се срещна с Исус чак при неговото кръщение в Йордан. 1456,2 1497,5 Йоан и Елисавета се върнаха вкъщи и започнаха да съставят планове за бъдещето. Предвид това, че Йоан се отказа от пособията за свещенослужители, които му се полагаха от средствата на храма, към края на втората година, фактически изгубвайки своя дом, те решиха да се отправят на юг заедно с стадо овце. Затова през лятото на тази година, когато Йоан стана на 20 години, те се прехвърлиха в Хеврон. В така наричаната юдейска пустиня, Йоан пасеше своите овце при ручей, вливащ се в по-голям воден поток, който влизаше в Мъртво море при Енгеди. Местната колония обединяваше не само назореите с пожизнено и временно посвещение, но и много други пастири аскети, които се събираха на тези места със своите стада и общуваха с назорейското братство. Те се препитаваха с отглеждане на овце и от подаръци от богатите евреи. 1456,2 1497,6 С времето Йоан започна порядко да се връща в Хеврон. И още по-често посещаваше Енгеди. Той до толкова се отличаваше от повечето назореи, че му беше трудно истински да се сдружи с членовете на братството. Но той много заобича Абнер, признат вожд и глава на колонията в Енгеди. 3. Животът на един пастир. 1456,3 1497,7 В долината, през която протичаше неголям ручей, Йоан. Построени по малко от дозина каменни укрития и нощни кошери, издигнати от положени един върху друг камъни, в които той можеше да наблюдава и охранява своите стада овце и кози. Животът на пастир. Оставяше на Йоан много свободно време за размишления. Той дълго разговаряше с Ест, осиротялото момче от Ветсеур,
което той в известен смисъл осинови и който се грижеше за стадата, когато Йоан отиваше в Хеврон, за да навести майка си и да продаде овце, или посещаваше Енгеди за участие в съботните богослужения. Йоан и момчето живееха много прост живот, хранейки се с овнешко, коземляко, див мед и местни охлюви. Този обичаен порцион допълваха продукти, които от време на време се доставяха от Хеврон и Енгеди. 1.35.3.2.498.1 Елисавета държеше Йоан в течение на делата в Палестина и в света и в него все повече укрепваше убеждението в бързото приближаване на края на Стария свят, а също и в това, че му предстоеше да стане глашатай на приближаването на новата ера, Царството Небесно. Този суров пастир беше особено неравнодушен към писанията на пророк Даниил, които, както му казваше Захария, отразяваха историята на великите църства в света, Вавилон, Персия, Гърция и чак до Рим. Йоан виждаше, че езиковото и расовото многообразие на Рим вече никога не би му позволило да се превърне в действително силна и нерушима империя. Той предполагаше, че Рим вече се е разделил на Сирия, Египет, Палестина и други провинции. По-нататък той четеше, че в управлението на тези царе Богът Небесен ще установи царство, което никога няма да бъде разрушено. Това царство няма да бъде предадено на друг народ, а ще разедини всички тези царства и ще предизвика техния край, а самото то ще стои вечно. И беше му дадена власт и слава, и царство, за да могат всички народи, племена и езици да му служат. Владичеството му е вечно, то няма да премине и царството му ще бъде нерушимо. Царството и властта и величието на царството под цялото небе ще бъде дадено на народа на светите на Всевишния, чието царство е вечно и всички властващи ще му служат и ще му се подчиняват. 1.35.3.3.1498.2 Йоан така и не успя да се справи в пълна степен с объркването, предизвикано от това, което узна от своите родители за Исус, и от тези пасажи, които прочете от писанията. При Даниил той четеше: видях аз в нощните видения някого, който изглеждаше като син човешки и който идваше от облаците на небесата, и дадена му беше власт и слава, и царство. Но тези думи на пророка противоречаха на това, на което го учеха родителите му. Не съответстваше на тези думи от писанията и неговият разговор с Исус по време на тяхната среща, когато Йоан беше на 18 години. Независимо от тази обърканост, неговата майка винаги се опитваше да разсее съмненията на сина си, убеждавайки Йоан, че неговият далечен роднина Исус Назарянин е истинският Месия, че той се е явил, за да седне на трона на Давид, и че на него, Йоан, му предстои да стане негов предтеча и главна опора. 1.35.3.4.1498.3 Въз основа на всичко онова, което Йоан слушаше за порочността и нечестивостта на Рим, за развратността и моралната опустошеност на империята, както и на това, което му беше известно за злодеите на Ирод Антипа и управителите на Юдея, той беше склонен да вярва в скорошния край на епохата. На това сурово и благородно дете на природата му се струваше, че епохата на човека вече се приближава към своя край и настъпва зората на нова и божествена епоха – Царството Небесно. В своята душа Йоан все повече чувстваше себе си последен от старите пророци и пръв от новите. И той буквално трепереше от желание да излезе и да провъзгласи на всички хора: покайте се. Оправдайте се пред Бога. Гответе се за края, бъдете готови за установяването на новия и вечен емиров ред, Царството Небесно. 4. Смъртта на Елисавета. 1.35.4.1.1499.1 На 17 август, 2 година след нея, когато Йоан беше на 28 години, майка му внезапно почина. Приятелите на Елисавета, знаеки за назорейските забрани за съприкосновение с покойник даже от собственото семейство, направиха всички приготовления за нейното погребение още преди да изпратят за Йоан. Когато Йоан получи известието за смъртта на майка си, той се разпореди езд да закара неговите стада в Енгеди и тръгна за Хеврон. 1.35.4.2.1499.2 Връщайки се в Енгеди от погребението на майка си, той предаде своите стада на братството и за известно време се уедини за пост и молитва. Йоан познаваше само старите методи за приближаване към божествеността, той знаеше само онова, което пишеха за това такива личности като пророците Илия, Самуил и Даниил. Идеал за пророк за него беше Илия. Илия беше първият от учителите на Израил, когато започнаха да смятат за пророк, и Йоан искрено вярваше, че му е съдено да стане последният от този дълъг и прославен ред небесни. Посланици. 1.35.4.3.1499.3 Йоан живееше в Енгеди в течение на 2,5 години и убеди голяма част от братството, че приближи краят на епохата, че приближава Царството Небесно. Цялото му по-ранно учение беше основано на съвременната му юдейска представа за Месията като обещан избавител на еврейския народ от господството на неговите управители друговерци.
1.3.5.4.4.1499.4. В течение на целия този период Йоан прекарваше много време в четене на свещени книги, намерени от него в обиталището на Назореите в Енгеди. Особено силно впечатление му направиха Исаия и Емалахия, за онова време последните от пророците. Той четеше и препрочиташе петте заключителни глави от Исаия и вярваше на тези пророчества. След това четеше при Емалахия: «Ето, аз ще ви изпратя пророк Илия до настъпването на великия и страшен ден Господен, и той ще обърне сърцата на бащите към децата и сърцата на децата към техните бащи, за да не дойда и поразя земята с проклятие». Единствено обещанието на Емалахия за това, че Илия ще се върне, не даваше на Йоан да пристъпи към проповеди за бъдещото царство и да призове своите събратя евреи да бягат от бъдещия гняв. Йоан беше готов да възвести приближаването на царството, но в течение на повече от 2 години го задържаше очакването на идването на Илия. Той знаеше, че не е Илия. Какво имаше предвид Емалахия? Буквално или образно беше неговото пророчество. Как можеше да узнае истината? Накрая реши да повярва, че доколкото първият от пророците го наричаха Илия, последният вероятно ще е известен със същото име. При все това не го изоставяха съмнения, достатъчни за да не му позволят когато и да било да нарече себе си Илия. 1.3.5.4.5.1499.5. Именно под влиянието на Илия Йоан се въоръжи с неговия метод на пряко и рязко разобличаване на греховете и пороците на своите съвременници. Той се опитваше да се облича като Илия, стараеше се да говори като Илия, по всички външни признаци напомняше древния пророк. Той беше такова могъщо и самобитно дете на природата, такъв безстрашен и храбър проповедник на праведността. Йоан не беше неграмотен, добре познаваше свещените книги на евреите, но едва ли беше културен човек. Той притежаваше ясен ум, беше прекрасен оратор и пламенен изобличител. Той едва ли беше пример за своето време, но беше негов красноречив упрек. 1.3.5.4.6.1499.6. Накрая той измисли начин за провъзгласяване на новата ера, Царството Божие, реши, че му е съдено да стане вестител на Месията, отхвърляйки всички съмнения, през март 25 година след нея. Йоан напусна Енгеди, за да застане на своя кратък, но блестящ път на публичен проповедник. 5. Царството Божие. 1.3.5.5.1.1500.1. За да се разбере смисълът на проповедите на Йоан, е необходимо да се вземе под внимание положението на еврейския народ при появата на Кръстителя. Вече почти 100 години целият Израил пребиваваше в объркване, те никак не можеха да разберат защо продължаваха да се намират в подчинение на другоплеменници. Нима Мойсей научеше, че праведността винаги се възнаграждава с процъфтяване и могъщество. Нима те не бяха богоизбран народ. Защо тронът на Давид оставаше захвърлен и пустещ? В светлината на ученията на Мойсей и наставленията на пророците на евреите им беше трудно да обяснят продължителния упадък на своята нация. 1.3.5.5.2.1500.2. Приблизително 100 години преди Исус и Йоан в Палестина се появи нова школа религиозни учители – апокалипсисти. Тези нови проповедници създадоха вероучение, обясняващо страданията и униженията на евреите като разплата за греховете на нацията. Те се опираха на добре известни причини, използвани по такъв начин, че да обяснят Вавилонския и другите пленничества от предишните времена. Но, учеха апокалипсистите, Израил не следва да пада духом, краят на техните страдания не е далеч, търпението на Бога по отношение на друговерците управители е на свършване. Краят на римското управление означаваше същото, което и краят на епохата и, в известен смисъл, краят на света. Тези нови учители широко се опираха на предсказанията на Даниил, те постоянно учеха, че творението се приближава към своя завършващ стадий, църствата на този свят трябваше скоро да станат църства Божии. За еврейското съзнание от онова време именно в това се заключаваше смисълът на израза «Царството небесно», който е лайтмотив както в учението на Йоан, така и в учението на Исус. За палестинските евреи – царството небесно означаваше само едно – абсолютно праведно господство, в което притежаващият съвършена власт Бог, Месията, управлява народите на земята така, както управлява в небесата, да бъде волята ти на земята, както на небето. 1.3.5.3.1500.3. Във времената на Йоан всички евреи с надежда питаха: скоро ли ще дойде небесното царство? Усещането на близостта за края на управлението на езичниците беше повсеместно. В цялото еврейство живееше надежда, остро предчувствие, че тази вековна мечта ще се сбъдне по време на тяхното поколение. 1.3.5.5.4.1500.4. Макар че евреите съществено се отличаваха един от друг в своите оценки за характера на бъдещото царство, всичките се свеждаха до това, че то е в недалечното, близко и даже най-близко бъдеще.
Много от тези, които буквално разбираха Стария Завет, с надежда очакваха нов цар на Палестина, чакаха възраждане на еврейската нация, освободена от своите врагове и възглавявана от наследника на царя Давид, месията, когато бързо признават като законен и праведен управител на целия свят. Другата, макар и по-малка, група благочестиви евреи се придържаше към съвършено други възгледи за това царство Божие. Те учеха, че бъдещото царство не е от този свят, че светът се приближава към своя неизбежен край и че новото небе и новата земя трябва да възвестят установяването на царството Божие, че на това царство му предстои да стане вечна власт, че на греха ще бъде сложен край и че гражданите на това царство трябва да станат безсмъртни в своето наслаждение от това безкрайно блаженство. 1355-1500,5 всички бяха съгласни, че установяването на новото царство на земята трябва неизбежно да се предхожда от някакво сурово пречистване или очистващо наказание. Привържениците на буквалното тълкуване предвещаваха световна война, която ще унищожи всички навярващи, докато правоверните величаво шестват към всеобща и вечна победа. Последователите на духовното тълкуване учиха, че възвестяването на царството ще бъде великият Божий съд, който ще въздаде на нечестивите по заслуги, осъждайки ги на окончателно унищожение и едновременно ще възнесе вярващите светци на богоизбрания народ към слава и власт заедно с Сина Човешки, който ще управлява над спасените народи от името на Бога. Тази втора група даже вярваше, че в братството на новото царство ще бъдат допуснати и благочестиви другоплеменници. 1355-1501,1 някои от евреите смятаха, че Бог вероятно ще установи своето ново царство чрез пряко божествено вмешателство, но огромното мнозинство вярваше, че той използва за тази цел свой представител, посредник, месията. Само така разбираха думата месия евреите от онова поколение, към което принадлежаха Йоан и Исус. Никак не можеха да нарекат месия онзи, който само учеше на Божията воля или провъзгласяваше необходимост от праведен живот. Всички такива светци евреите наричаха пророци. Месията трябваше да бъде повече от пророк, месията трябваше да установи ново царство, царството Божие. Ако човек не съответстваше на тази представа, той не можеше да се нарече месия в традиционния еврейски смисъл. 1355-1501,2 кой щеше да бъде този месия? И по този въпрос еврейските учители се различаваха в мненията си. Старите проповедници се придържаха към доктрината за сина на Давид. Новите учеха, че доколкото новото царство беше царство небесно, новият управител можеше да бъде също така само божествена личност, този, който отдавна седеше отдясно на Бога в небесата. И колкото и странно да изглежда, тези, които се придържаха към такъв възглед за управителя на новото царство, гледаха на него не като на човешки месия, не просто като на човек, а като на сина човешки, син Божий, небесния княз, отдавна вече принуден да дочака часа, когато ще поеме владичеството над новата земя. Такава беше религиозната ситуация в еврейския свят, когато Йоан излезе със своя призив: покайте се, защото царството небесно се приближи. 1355-1501,3 за това е очевидно, че съобщението на Йоан за бъдещото царство имаше не по-малко от половин дозина различни тълкувания в съзнанието на тези, които слушаха неговата страстна проповед. Но какъвто и смисъл да се влагаше в използваните от Йоан изрази от различните групи, уповаващи се на еврейското царство, всяка от тях се заинтересува от вярванията на този искрен, енергичен, груб, но прям проповедник на праведността и покаянието, който с такава тържественост призоваваше своите слушатели да бягат от бъдещия гняв. 6. Йоан започва да проповядва. 1356-1501,4 В началото на март, 25 година след нея, Йоан премина западния бряг на Мъртво море и се изкачи нагоре по течението на Йордан към намиращото се на нивото на Ерихон място на древен брод, през който Исус навин и децата на Израил за пръв път стъпиха на обетованата земя. Преминавайки на противоположния бряг на реката, той се установи близо до брода и започна да проповядва на хората, преминаващи реката в двете посоки. Това беше най-оживеното място за преминаване през Йордан. 1356-2501,5 на тези, които слушаха Йоан, им беше ясно, че той е повече от проповедник. Огромното мнозинство от онези, които слушаха този странен човек, който дойде тук от пустинята юдейска, си отиваха уверени, че са чули глас на пророк. Не е чудно, че това явление дълбоко вълнуваше душите на измъчените и изпълнени с надежда евреи. Никога в историята на еврейския народ благочестивите деца на Авраам не бяха желали толкова силно утешението на Израил, не бяха очаквали толкова страстно възстановяването на царството. Никога за цялата история на еврейския народ проповедта на Йоан, приближи се царството небесно, не можа да окаже такова дълбоко и всеобщо въздействие, както в онова време, когато той по толкова таинствен начин се появи на брега на този южен брод през Йордан.
1:3:5:6:3:1502,1 той беше от пастирите, както и Амос. Той се обличаше като древния Илия, излизаше с гръмогласни предупреждения и наставления в духа и могъществото на Илия. Не е чудно, че този странен проповедник предизвикваше огромно вълнение в цяла Палестина, тъй като пътешествениците разпространяваха съобщенията за неговите проповеди при река Йордан. 1:3:5:6:4:1502,2 имаше и още една нова черта в действията на назорейския проповедник. Той кръсти в Йордан всеки от идващите при него хора за опрощаване на греховете. Макар че кръщението не беше нов обред сред евреите, те никога не бяха виждали то да се използва така, както правеше това Йоан. Отдавна вече съществуваше обичай да се кръщават прозелитите измежду езичниците за приемане в братството на външния двор на храма, но никога на самите евреи не се предлагаше да се кръстят за покаяние. От първите проповеди на Йоан до неговия арест и вкарване в затвора по заповед на Ирод Антипа. Изминаха общо 15 месеца, но за това кратко време броят на кръстените от него хора надмина с много цифрата 100 000 души. 1:3:5:6:5:1502,3 в течение на 4 месеца Йоан проповядва при Бруда. Край Витания, след което тръгна на север нагоре по течението на Йордан. Десетки хиляди слушатели, някои от любопитство, но мнозина с дълбоки и със сериозни намерения, идваха да го слушат от всички краища на Юдея, Перея и Самария. Някои идваха даже от Галилея. 1:3:5:6:6:1502,4 през май същата година, когато Йоан още се намираше. При Бруда край Витания, свещеници и левити изпратиха при него делегация, за да узнаят твърди ли той, че е Месия, и с какво право води своите проповеди. Йоан отговори на тези въпроси с думите: идете и кажете на своите господари, че сте чули, както е казано от пророка, гласа на викащия в пустинята, казващ: гответе път за Господа, направете прав път за нашия Бог. Нека се запълнят долините, да се изравнят хълмовете и планините, да се изправят всички кривини на пътищата, а трудно проходимите места да се превърнат в равни долини, и всички ще видят спасението Божие. 1:3:5:6:7:1502,5 Йоан беше героичен, но праволинеен проповедник. Веднъж, докато той проповядваше и кръщаваше на западния бряг на Йордан, тук пристигнаха група фарисеи и няколко садукеи, дошли за кръщение. Преди да слезе заедно с тях във водата, Йоан, обръщайки се към цялата група, каза: кой ви предупреди да бягате като змии от огъня, от бъдещия гняв? Аз ще ви кръстя, но ви предупреждавам, сътворете плодове, достойни за човешко разкаяние, ако искате да получите опрощение на своите грехове. И не ми говорете, че Авраам е ваш баща. Казвам ви, че Бог може да сътвори достойни синове на Авраам от тези 12 камъка. Брадвата вече лежи до корените на дървото. Всяко дърво, което не носи добри плодове, ще бъде отсечено и хвърлено в огъня. Според преданието 12-те камъка, за които говореше Йоан, бяха мемориалните камъни, положени от Исус Навин в памет на прекосяването от 12-те племена на мястото, където те за пръв път стъпиха на обетованата земя. 1:3:5:6:8:1502,6 Йоан провеждаше със своите ученици занятия, на които подробно ги наставляваше относно техния нов живот и се стремеше да отговори на многобройните им въпроси. Той съветваше учителите да следват както духа, така и буквата на закона. Той наставляваше богатите да хранят бедните, а на събиращите налозите казваше: не вземайте повече, отколкото ви се полага. Той казваше на войниците: никого не убеждайте и не изисквайте пари, задоволявайте се със своята заплата. И на всички той повтаряше: пригответе се за края на епохата, тъй като се приближи Царството Небесно. 7. Йоан отива на север. 1:3:5:7:1:1503,1 Йоан все още се придържаше към противоречивите представи за приближаващото се царство и неговия цар. Колкото по-дълго той проповядваше, толкова по-голямо смущение го обхващаше, но на определеността на неговите представи за характера на бъдещото царство никога и в никаква степен не намаляваше убедеността му в скорошното идване на това царство. В разума той можеше да бъде смутен, но в духа – никога. Той не се съмняваше в близкото установяване на царството, но в него нямаше никаква увереност, че на Исус предстоеше да стане управител на това царство. До тогава, докато Йоан се придържаше към идеята за възстановяване на трона на Давид, ученията на неговите родители за това, че Исус, родил се в града на Давид, е дългоочакваният спасител, изглеждаха логични, когато той започваше повече да клони към доктрината на духовното царство и края на временния земен век. Него го обхващаха дълбоки съмнения относно ролята, която можеше да играе в такива събития Исус. Понякога се съмняваше във всичко, но не задълго. Той дълбоко съжаляваше, че не може да поговори за всичко това със своите роднини, но това би противоречало на техния недвусмислен договор. 1:3:5:7:2:1503,2 Отивайки все по-далеч на север,
Йоан често мислеше за Исус. Придвижвайки се нагоре по течението на Йордан, той се спря на повече от дозина места. На едно от тях, в Адам, в отговор на пряк въпрос на своите ученици дали е Месия, той за пръв път спомена друг, който ще дойде след мен. И продължи с думите: след мен идва този, който е по-голям от мен, на когото аз не съм достоен даже да развържа каишките на сандалите. Аз ви кръщавам с вода, но той ще ви кръсти със Светия Дух. Той държи в ръка лопата, за да очисти своето гумно, той ще събере добро зърно в своите хамбари, а мекината ще изгори на съдния огън. 1.3.5.7.3.1503.3, отговаряйки на въпросите на учениците си, Йоан продължи да развива своите учения и в сравнение със своята изначална и загадъчна проповед. Покайте се и се кръщавайте, ден след ден прибавяше към нея все повече полезни и утешителни думи. Към това време хората вече на тълпи пристигаха от Галилея и Декаполис. Всеки ден много искрени вярващи оставаха със своя обожаван учител. 8. Срещата на Исус и Йоан. 1.3.5.8.1.1503.4, към декември 25 година след нея, Йоан, движейки се покрай Йордан, стигна до покрайнините на Пела, славата му се беше разпространила вече по цяла Палестина и неговата дейност стана главна тема за разговори във всички градове около Галилейското езеро. Исус се беше отзовал благожелателно за проповедта на Йоан и това подтикна много жители на Капернаум да изпълнят обреда на Йоан, покаяние и кръщение. Синовете на Заведей, рибарите Яков и Йоан, отидоха при него за кръщение през декември, скоро след като Йоан спря за проповеди в Пела. Веднъж в седмицата те се връщаха на това място, за да видят Йоан, съобщавайки на Исус последните достоверни новини за дейността на странстващия проповедник. 1.3.5.8.2.1503.5, братята на Исус, Яков и Юда вече бяха говорили да отидат при Йоан за кръщение, а доколкото Юда също дойде в Капернаум за съботните богослужения, както той, така и Яков, изслушвайки изказването на Исус в синагогата, решиха да се посъветват с него относно своите планове. Това беше вечерта в събота. 12 януари 26 година след нея Исус ги помоли да отложат обсъждането до следващия ден, когато той обеща да даде своя отговор. През тази нощ той почти не спа, пребивавайки в тясно общуване с Небесния Отец. Той се уговори да се срещне със своите братя на обедната трапеза и да изкаже мнението си относно кръщаването от Йоан. В това неделно утро Исус работеше, както винаги, в лоткарската работилница. Яков и Юда донесоха храна и го чакаха в помощното помещение, той като времето за обедна почивка още не беше настъпило, а те знаеха, че Исус е много точен за такива неща. 1.3.5.8.3.1504.1, преди самото начало на почивката Исус положи своя инструмент, сне от себе си работната престилка и каза на тримата работника, намиращи се в това помещение, само едно, моето време дойде. Той излезе при своите братя Яков и Юда и повтори, моето време дойде, да отидем при Йоан. Те веднага тръгнаха за Пела, изяждайки обяда си, докато кръчеха. Това беше в неделя, 13 януари. Те нощуваха в долината на Йордан и на следващия ден около обед пристигнаха на мястото на кръщението. 1.3.5.8.4.1504.2, Йоан тъкмо беше пристъпил към кръщение на дошлите. В този ден хора множество каещи се стояха един след друг в очакване на своя ред, когато Исус и двамата му братя заеха място сред мъжете и жените, дълбоко вярващи в проповедта на Йоан за приближаването на царството. Йоан вече разпитваше синовете на Заведей за Исус. Той знаеше за изказванията на Исус относно неговите проповеди и ден след ден очакваше да го види тук, но не предполагаше, че ще го срещне сред кандидатите за кръщение. 1.3.5.8.5.1504.3, потънал в процеса на бързото кръщаване на толкова голям брой новообърнати, Йоан не вдигаше глава и видя Исус, едва когато спря по обед, за да поздрави своя роднина в плът, и попита, но защо, приветствайки ме, слезе във водата. Исус отговори, за да приема от теб кръщение. Йоан възрази, аз трябва да бъда кръстен от теб. Защо ти дойде при мен? А Исус му прошепна, нека за сега бъде така, защото ние трябва да дадем пример на моите братя, стоящи тук заедно с мен, и за да узнаят хората, че моето време е дошло. 1.3.5.8.6.1504.4, категорично и властно звучеше гласът на Исус. Йоан затрепери от вълнение, приготвяйки се да кръсти Исус на Зарянин в Йордан по обед в понеделник, 14 януари 26 година след нея. Така Йоан кръсти Исус и двамата му братя Яков и Юда. След това Йоан пусна останалите, обявявайки, че ще възобнови кръщаването по обед на следващия ден. Когато хората се разотиваха, четирима души, все още стоящи във водата, чуха странен звук и скоро над главата на Исус се появи видение.
и те чуха глас, който каза: «Ето моя възлюбен син, в когото е моето благоволение». Поразителна промяна стана в целия облик на Исус и мълчаливо излизайки от водата, той ги напусна и тръгна към източните хълмове. И нито един човек не видя Исус в течение на 40 дни. 1.3.5.8.7.1504.5 Йоан изпрати Исус на достатъчно разстояние, за да успее да му разкаже за посещението на Гавраил при Елисавета още преди те да се родят, история, която той неведнъж беше слушал от майка си. Той остави Исус да продължи своя път, след като каза: «Сега със сигурност знам, че ти си Спасителят». Но Исус не отговори нищо. 9.40 дни проповеди. 1.3.5.9.1.1505.1 Когато Йоан се върна при своите ученици, по това време редом с него постоянно имаше около 25 или 30 човека, те увлечено обсъждаха току-що станалото събитие, свързано с кръщението на Исус. Те изпаднаха в още по-голямо изумление, след като Йоан им разказа за явяването на Гавраил при Мария малко преди раждането на Исус, а също и за това, че Исус не произнесе нито една дума, когато той му разказа за това. В тази вечер не валеше дъжд и тези 30 или повече човека си говориха под звездното небе до късно след полунощ. Те искаха да знаят къде е отишъл Исус и кога ще го видят отново. 1.3.5.9.2.1505.2 След случилото се в този ден проповедта на Йоан звучеше по-новому, провъзгласявайки бъдещото царство и дългоочаквания Месия. Тези 40 дни, прекарани в очакване на връщането на Исус, бяха напрегнато време. Но проповедта на Йоан продължаваше да звучи с огромна сила и приблизително по това време неговите ученици започнаха да проповядват пред тълпите народ, събиращи се около Йоан при Йордан. 1.3.5.9.3.1505.3 В течение на тези 40 дни очакване се появиха множество слухове, които се разпространяваха в окръга и стигнаха даже до Тиверияда и Йерусалим. Желанието да видят този, когато смятаха за Месия, привличаше към лагера на Йоан хиляди хора, но Исус изчезна. А когато учениците на Йоан заявиха, че странният Божий човек е отишъл в планината, мнозина се усъмниха в цялата тази история. 1.3.5.9.4.1505.4 Приблизително 3 седмици след като Исус ги напусна, на мястото на събитията в Пела пристигна нова делегация. Изпратена от йерусалимски свещеници и фарисеи. Те пряко попитаха Йоан дали той е Илия или този пророк, с когото е говорил Мойсей. И когато Йоан отговори «Не», те се решиха да попитат «Месия ли си ти?» И Йоан отговори «Не». Тогава дошлите от Йерусалим казаха: «Ако ти не си Илия, не си пророк и не си Месия, то защо кръщаваш хора и вдигаш целия този шум?» И Йоан отговори: «Нека онези, които са ме чули и са получили кръщение от мен, да кажат кой съм аз, но ви казвам, аз кръщавам с вода, но сред нас беше този, който ще се върне, за да кръщава със Светия Дух». 1.3.5.9.5.1505.5 Тези 40 дни бяха трудно време за Йоан и неговите ученици. Какви ще бъдат взаимоотношенията между Йоан и Исус? Хората искаха отговор на много въпроси. Започна да се проявява политиканство и егоистично желание да изпъкнеш. Избухваха ожесточени спорове около различни идеи и представи за Месията. Ще бъде ли той военен ръководител и цар като Давид? Ще. Разбие ли римските армии, подобно на Исус Навин, разгромил ханаанците? Или ще дойде за установяването на духовното царство? Йоан и по-малката част от спорещите клоняха към мнението, че Исус е дошъл за установяване на Царството Небесно, макар че не му беше съвсем ясно в какво именно се заключаваше мисията по създаването на това царство. 1.3.5.9.6.1505.6 Това бяха напрегнати дни в живота на Йоан и той се молеше за завръщането на Исус. Някои от учениците на Йоан организираха издирвателни групи, готови тръгнат да търсят Исус, но Йоан им забрани да правят това, казвайки: «Нашите дни са в ръцете на Бога Небесен, той ще изпрати своя избран син». 1.3.5.9.7.1505.7 Настъпи ранното утро на съботата, 23 февруари, когато по време на сутрешната закуска Йоан и неговите ученици обърнаха своя взор на север и видяха приближаващия се към тях Исус. Когато той се приближи, Йоан застана на един голям камък и със своя звучен глас извика: «Ето Сина Божий, Избавителя на света! Той е този, за когото казах, след мен идва човек, който ме превъзхожда, защото е съществувал преди мен. Затова дойдох аз от пустинята да проповядвам покаяние и да кръстя с вода, възвестявайки приближаването на Небесното царство. И ето, иде този, кой ще ви кръсти със Светия Дух». И видях аз как Божественият Дух слезе над този човек и чух глас Божий: «Ето моя възлюбен син, от когото аз съм много доволен, в когото е моето благоволение».
1.35.9.8.1506.1 Иисус ги помоли да продължат да се хранят и седна заедно с Йоан, за да сподели с тях трапезата. Към това време неговите братя Яков и Юда вече се бяха върнали в Капернаум. 1.35.9.9.1506.2 На следващия ден рано сутринта той напусна Йоанни. Неговите ученици и се отправи назад към Галилея. Той не каза нищо за това, кога ще го видят отново. На въпросите на Йоан за неговите собствени проповеди и мисии Исус отговори само: «Моят отец ще те насочва днес и занапред така, както и в миналото». И двамата велики човека се разделиха в това утро на брега на Йордан, за да не се срещнат никога вече в плът. 10. Йоан отива на юг. 1.35.1.0.1.1506.3 Тъй като Исус се отправи в Галилея, Йоан почувства подтик да се върне назад, на юг. Затова в неделното утро на 3 март Йоан и останалите ученици отидоха на юг. В това време около четвърт от най-близките последователи на Йоан тръгнаха за Галилея в търсене на Исус. Тъга и смущение обхванаха Йоан. Той вече никога не проповядваше така, както до кръщаването на Исус. Някакво чувство му подсказваше, че отговорността за бъдещото царство вече не лежи на неговите плещи. Той чувстваше, че неговият труд се приближава към края си. Беше безутешен и самотен. Но той проповядваше, кръщаваше и продължаваше да върви на юг. 1.35.1.0.2.1506.4 Йоан спря за няколко седмици недалеч от древното селце Адам и именно тук той излезе с паметната критика на Ирод Антипа за незаконното присвояване на чужда жена. Към юни същата година, 26 година след нея, Йоан се върна при брода край Витания. Повече от година измина от тогава, откакто тук, при този брод през Йордан, той за пръв път започна да проповядва за бъдещото царство. В течение на няколко седмици след кръщаването на Исус характерът на проповедите на Йоан постепенно се измени, неговите призиви се превърнаха в проповед на милосърдие към простите хора, докато той с нова сила изобличаваше продажните политически и религиозни управители. 1.35.1.0.3.1506.5 Ирод Антипа, на чиято територия Йоан водеше своите проповеди, започна да се опасява, че Йоан и неговите ученици ще вдигнат въстание. При това Ирод се възмущаваше от това, че Йоан критикува на всеослушание неговите семейни дела. Отчитайки всичко това, Ирод реши да хвърли Йоан зад решетките. Така в ранното утро на 12 юни, преди тълпите хора да се съберат, за да чуят проповедите и да бъдат кръстени, Йоан беше арестуван от хората на Ирод. Минаваха седмици, но Йоан оставаше в затвора. Неговите ученици се разбягаха по цяла Палестина и много от тях отидоха в Галилея, за да се присъединят към последователите на Исус. 11. Йоан в затвора. 1.35.1.1.1506.6 В тъмницата на Йоан му беше самотно и даже тъжно. На малцина от неговите привърженици беше позволено да се видят с него. Той страстно желаеше да види Исус, но му се налагаше да се задоволи с разказите на тези свои последователи, които вярваха в Сина човешки. Често го обхващаха съмнения в Исус и неговата божествена мисия. Ако Исус е Месия, то защо не прави нищо за освобождаването му от непоносимото заточение? Повече от година и половина този суров човек, дете на Божия простор, крееше в презрения затвор. И това преживяване беше огромно изпитание на неговата вяра в Исус и предаността му към него. В действителност целият този опит беше огромно изпитание на вярата на Йоан и в самия Бог. Много пъти го сполитаха неволни съмнения в истинността даже на неговата собствена мисия и дейност. 1.35.1.1.2.1507.1 Когато изминаха няколко месеца от времето на неговото заточение, Йоан беше навестен от група от неговите ученици. Съобщавайки му за публичната дейност на Исус, те казаха: «Ето, виждаш ли, учителю, този, който беше с теб по горното течение на Йордан, процъфтява и приема всички, които идват при него. Той даже пирува семитари и грешници. Ти му даде геройски пример, но той нищо не прави за твоето освобождаване». Но Йоан отговори на своите приятели: «Този човек може да направи само това, което му е дадено от Отеца Небесен. Вие добре помните моите думи, аз не съм Месия, но съм изпратен преди него, за да подготвя неговия път. Това и направих. Невестата може да принадлежи само на своя жених, а приятелят на жениха, който стои редом и го слуша, премного се радва, слушайки гласа на жениха. Ето че се изпълни тази моя радост. Той трябва да израства, а аз да ставам все по-малък. Аз съм от този свят и произнесох своята проповед. Исус Назарянин дойде на земята от небесата и той е повис от всички нас. Синът човешки слезе от Бога и той ще възвести вам Словата Божии. Защото Бащата Небесен напълно надари своя син духом. Отецът обича своя син и скоро ще го надари.
с власт над всички. Вярващият в Сина има вечен живот. И тези думи. Мои са верни и неизменни. 1.3.5.1.1.3.1507.2 Думите на Йоан до толкова поразиха неговите ученици, че те се отдалечиха в мълчание. Йоан също беше дълбоко развълнуван, защото разбра, че е произнесъл пророчество. След това той вече никога не се съмняваше изцяло в мисията и божествеността на Исус. Но него много го разочарова това, че Исус не му изпрати вест, не дойде да го навести и не се възползва макар и с мъничко от своето велико могъщество, за да го освободи от заточение. Но Исус знаеше всичко за това. Той обичаше Йоан с огромна любов, но знаейки сега за своята божествена същност и знаейки напълно всички велики неща, подготвени за Йоан след отпътуването му от този свят, а също знаейки, че делото на Йоан на земята беше завършено, той накара себе си да не се намесва в естественото течение на живота на великия проповедник и пророк. 1.3.5.1.1.4.1507.3 Дългото и мъчително очакване в затвора беше по-човешки непоносимо. Няколко дни преди смъртта си Йоан отново изпрати доверени посланици при Исус, питайки, завършен ли е моят труд? Защо ги навтъмница? Ти ли си месията или да очакваме друг? И когато тези двама ученика предадоха посланието на Исус, синът човешки отговори, идете при Йоан и му кажете, че не защото съм го забравил се случи всичко това, а защото ние трябва да изпълним цялата праведност. Разкажете на Йоан какво видяхте и чухте, разкажете, че на бедните благовестяват, и накрая разкажете на възлюбения глашатай на моята земна мисия и му кажете, че той ще бъде премного благословен в бъдещия век, ако не се поколебае и не се усъмни в мен. Това известие стана последното, което Йоан получи от Исус. То изключително много го утеши и имаше голямо значение в укрепването на неговата вяра и в подготовката му за трагичния край на живота му в плът, така бързо постигнал го след това незабравимо събитие. 12. Смъртта на Йоан Кръстител. 1.3.5.1.2.1.1508.1 Тъй като в момента на своя арест Йоан се трудеше в Южна Перея, той беше незабавно доставен в крепостта Емахерон, където беше хвърлен в затвора до своята екзекуция. Ирод управляваше Перея, както и Галилея, и в тези времена неговите персийски резиденции се намираха както в Юлия, така и в Емахерон. В Галилея официалната резиденция се премести от Сефорис в новата столица, Тивериада. 1.3.5.1.2.2.1508.2 Ирод не освобождаваше Йоан, защото се боеше, че той ще вдигне въстание. Не го предаваше на смърт, защото се опасяваше от масови вълнения в столицата, хиляди переени смятаха Йоан за свят човек, за пророк. Затова Ирод държеше назорейския проповедник в тъмница, не знаейки какво да прави с него. Йоан на няколко пъти заставаше пред Ирод, но решително отказа да напусне владенията му или да се въздържа от всякаква публична дейност, в случай че бъде освободен. А новото, постоянно нарастващо безпокойство поради Исус Назарянин подсказваше на Ирод, че не е време да пуска Йоан на свобода. Освен това Йоан предизвика дълбока ненавист в Иродиада, незаконната жена на Ирод. 1.3.5.1.2.3.1508.3 Ирод нееднократно говори с Йоан за Царството Небесно. И макар че понякога съдържанието на тези разговори му правеше силно впечатление, той се боеше да освободи Йоан от затвора. 1.3.5.1.2.4.1508.4 Предвид това, че в Тивериада все още се извършваше широко строителство, Ирод прекарваше много време в своята перейска резиденция, изпитвайки особена слабост към крепостта Емахерон. Изминаха няколко години преди да бъдат напълно готови всички обществени сгради и официалната резиденция в Тивериада. 1.3.5.1.2.5.1508.5 Отбелязвайки деня на своето раждане, Ирод устрои огромно пиршество в Емахеронския дворец за своите старши офицери и други чиновници, заемащи високи постове в съветите за управление на Галилея и Перея. Доколкото преките обращения на Иродиада към Ирод с искане да екзекутира Йоан не доведоха до нищо, тя реши да се здобие със смъртта на пророка с ковърство. 1.3.5.1.2.6.1508.6 В разгара на вечерните празненства и развлечения Иродиада изведе своята дъщеря при гостите и я помоли да изпълни за тях танц. Ирод, на когото изключително много се хареса изпълнението на девицата, я повика при себе си и каза, ти си очарователна. Аз съм много доволен от теб. Днес, в деня на моето раждане, поискай ми каквото желаеш, то ще бъде твое, даже да е половината царство. Ирод говореше всичко това, намирайки се под силното въздействие на порядъчно количество вино. Девойката се отдръпна в страни и попита майка си какво да поиска от Ирод. Иродиада каза, иди при Ирод и поискай главата на Йоан Кръстител. И младата особа, връщайки се на празничната маса, каза на Ирод, аз те моля да ми донесеш на поднос главата на Йоан Кръстител.
1.35.1.27.1508.7 Страх и скръб обхванаха Ирод, но поради клетвата, дадена от него в присъствието на всички седящи с него на масата, той не можа да откаже на молбата. Ирод Антипа изпрати един войник, заповядвайки му да донесе главата на Йоан. Така в онази нощ Йоан беше обезглавен в тъмницата и войникът донесе главата на пророка на поднос и го подаде на девойката в далечния ъгъл на парадната зала. И девицата предаде подноса на майка си. Когато учениците на Йоан узнаха за това, те дойдоха за неговото тяло и след като го положиха го в гробницата, отидоха при Исус и му разказаха за случилото се. Книгата Орантия. Документ 135 части съдържание. Документ 137. Документ 136. Кръщението и 40 дни. 1.36.01.1509.1 Иисус пристъпи към своя обществен труд в разгара на всенародния интерес към проповедта на Йоан и по това време, когато еврейския народ с нетърпение очакваше появата на Месията. Йоан и Иисус поразително се отличаваха един от друг. Йоан беше енергичен и усърден работник, Иисус – спокоен и щастлив труженик, за целия свой живот той само няколко пъти бързаше. Иисус беше утешение и успокоение за света, а също така, в известен смисъл, пример, Йоан едва ли беше утешение или пример. Той проповядваше Царството Небесно, но практически не позна щастието, което дава това царство. Макар че Иисус говореше за Йоан като за най-великия между пророците от предишния тип, той каза също така и това, че и последният от тези, които са видели великата светлина на новия път и са дошли по този път Царството Небесно, е в действителност по-велик от Йоан. 1.36.02.1509.2 Когато Йоан проповядваше бъдещото царство, неговата основна мисъл беше: покайте се, бягайте от бъдещия гняв. Когато Исус започна да проповядва, призивът към покаяние се запази, но след него винаги следваше Евангелието, благата вест за радостта и свободата на новото царство. 1. Представите за очаквания Месия. 1.36.1.1.1509.3 Евреите имаха много представи за очаквания Спасител и в потвърждение на своята гледна точка всяка от тези различни месиански школи можеше да се позове на съответните места в свещените книги на юдеите. Като цяло юдеите смятаха, че началото на тяхната нация е положил Авраам, а нейна кулминация ще станат Месията и новият век на Царството Божие. В подревни времена те представяха този Спасител като слуга Господен, след това като Сина Човешки. А още по-късно, както и да се наричаше той, семето на Авраам или сина на Давид, всичко се свеждаше до това, че той трябваше да бъде Месия, помазаникът. Така еволюира концепцията от слугата Господен към сина Давидов, сина човешки и сина Божи. 1.36.1.2.1509.4 Във времената на Йоан и Исус пообразуваните евреи създадоха нова представа за бъдещия Месия като съвършен и типичен израилтянин, съчетаващ в себе си, както слугата Господен, тройствените функции на пророк, свещеник и цар. 1.36.1.3.1509.5 Евреите свято вярваха, че, подобно на Мойсей, освободил техните прародители от египетско робство с помощта на вълшебства и чудеса, бъдещият Месия ще освободи еврейския народ от римско господство с помощта на още по-чудотворно могъщество и ще го доведе до необикновен национален триумф. Равините бяха събрали около 500 откъса от писанията, явната противоречивост на които не им попречи да твърдят, че в тях се предсказва идването на Месията. Потопени в тези подробности на времето, метода и функциите, те почти напълно изпуснаха от поглед личността на обещания Месия. Те търсеха възстановяването на еврейската национална слава, мирското възвеличаване на Израил, а не спасението на света. За това става очевидно, че Исус Назарянин никога не би могъл да съответства на тази материалистическа представа за Месия, която съществуваше в еврейското съзнание. Ако евреите погледнеха на много от своите привидно месиански пророчества в друга светлина, то това щеше напълно естествено да подготви тяхното съзнание за приемането на Исус като завършител на една епоха и основоположник на нов, по-добър период на милосърдие и спасение за всички народи. 1.36.1.4.1510.1 Евреите бяха възпитавани с вяра в доктрината на Шекина. Но този, както се смяташе, символ на божественото присъствие, не беше видян в храма. Евреите вярваха, че идването на Месията ще доведе до възстановяването му. Те имаха противоречиви представи за националния грях и привидно порочната природа на човека. Някои от тях учеха, че грехът на Адам е станал проклятие за целия човешки род и че Месията ще снеме това проклятие и ще върне на човека божественото благоволение. Други учеха, че Бог, създавайки човека, е вложил в него както добра, така и зла същност, че виждайки резултатите от такова решение, той бил изключително разочарован и че той се разкая, че е сътворил човека такъв.
И тези, които учеха на това, предполагаха, че Месията ще дойде, за да спаси човека от неговата вродена порочна същност. 1.36, 1.5, 1510.2 повечето евреи вярваха, че продължават да се измъчват. Под римска власт поради своите национални грехове и поради неискреността на езичниците, станали прозелити. Еврейският народ не беше направил чистосърдечно покаяние, затова идването на Месията се забавеше. Имаше много разговори за покаяние, с това се обяснява мощната и непосредствена притегателна сила на проповедта на Йоан, покайте се и се кръстете, защото се приближи Царството Небесно. А за всеки благоверен евреин Царството Небесно можеше да означава само едно – идването на Месията. 1.36, 1.6, 1510.3 – посвещението на Михаил имаше една особеност, напълно чужда на еврейската концепция за Месия, и тази особеност беше съюзът на двете същности – човешката и божествената. Евреите си представяха Месията различно, като съвършен човек, свръхчовек и даже божествено същество, но те никога не се придържаха към идеята за съюза на човешкото и божественото. И това се превърна в трудност за първите последователи на Исус. Те разбираха Месията като човек, като сина на Давид в представите на ранните пророци, те го разбираха като сина човешки, свръхчовека в представите на Даниил и някои по-късни пророци, те виждаха в него даже сина Божий, какъвто го показва авторът на книгата на Енох и някои от неговите съвременници, но никога даже за миг в тях не възникна истинска представа за съюза на две същности, човешка и божествена, в една земна личност. Въплъщението на Създателя в образа на създание не беше разкривано порано. То беше разкрито само в Исус, светът не знаеше нищо за такива неща, докато Синът Създател не стана плът и не се яви при смъртните от този свят. 2. Кръщаването на Исус. 1.36, 2.1, 1510.4, Исус беше кръстен в самия разгар на проповедничеството на Йоан, когато цяла Палестина живееше с надеждата, звучаща в неговото откровение, приближи се Царството Божие, и когато цялото еврейство се предаваше на сериозен и дълбок самоанализ. Еврейското чувство за национална солидарност беше изключително дълбоко. Евреите не само вярваха, че греховете на бащата могат да повлияят на децата, но бяха напълно уверени и в това, че грехът на индивида може да стане проклятие за цялата нация. Затова не всички, които се явяваха при Йоан за кръщение, смятаха себе си за виновни именно в тези грехове, които разобличаваше Йоан. Много набожни души се кръстиха при Йоан за благото на Израил. Те се опасяваха, че неведомият им грях може да отсрочи идването на Месията. Те чувстваха, че са част от виновната и потънала в греха нация и идваха, за да демонстрират със своето кръщение плодовете на националното покаяние. Затова е очевидно, че кръщението на Исус в никаква степен не беше ритуал за разкаяние или изкупване на греховете. Приемайки кръщение от Йоан, Исус само следваше примера на много благочестиви израилтяни. 1.36, 2.2, 1511.1, когато Исус Назарянин влезе в Йордан за кръщение, той беше смъртен от дадения свят, постигнал върховете на човешкия възход във всички сфери, имащи отношение към овладяването на разума и самоотъждествяването с духа. В този ден във водата на Йордан стоеше станалият съвършен смъртен на еволюционните пространствено-времеви светове. Абсолютна синхронност и пълноценна връзка се бяха установили между смъртния разум на Исус и пребиваващия в него духовен настройчик, божествения дър на неговия райски баща. Именно такива настройчици се заселват във всички нормални същества на Урантия от времето на възнесението на Михаил към владичество в своята вселена, ако не се смята това, че настройчикът на Исус беше предварително подготвен за тази мисия в течение на аналогично пребиваване в друг свръхчовек, въплатил се в образа на смъртен в плът, Емакивента Мелхиседек. 1.36, 2.3, 1511.2 обикновено когато смъртен от обитаемия свят постигне. Толкова високи нива на личностно съвършенство се извършват тези предварителни явления на духовно възвисяване, които с времето завършват със сливането на зрялата душа на смъртния и свързания с нея божествен настройчик. Такова изменение очевидно трябваше да стане в личностния опит на Исус Назарянин в същия този ден, когато той влезе в Йордан с двамата си братя, за да приемат кръщение от Йоан. Този обред беше последният акт от чисто човешкия живот на Исус на Урантия и много свръхчовешки наблюдатели очакваха да видят сливането на разума с пребиваващия в него настройчик. На тях ги чакаше разочарование. Стана нещо ново и още по-велико. Когато Йоан положи своите ръце на Исус, за да го кръсти, неговият вътрешен настройчик окончателно напусна усъвършенстваната човешка душа на Йошуа бен Йосиф. След няколко мига тази божествена същност се върна от сферата на божеството като личностен настройчик и глава на тази категория в цялата локална вселена Небадон. Така Исус видя как неговият предишен божествен дух нисхожда към него при своето връщане в личностна форма. И той чу гласа на същия този райски дух, който каза, ето моя възлюбен син, в когото е моето благоволение.
и Йоан, заедно с двамата братя на Исус, също чуха тези думи. Стоящите във водата ученици на Йоан не чуха тези думи, както не видяха и появата на личностния настройчик. Само очите на Исус видяха личностния настройчик. 1:36, 2:4, 1511,3, когато върналият се и сега вече възвисен личностен настройчик произнесе тези думи, се възцари тишина. И докато четворката стоеше във водата, Исус, вдигайки очи към намиращия се до него настройчик, произнесе молитва: Татко мой, Владетелю небесен, да бъде свято името ти. Да дойде царството ти. Да бъде волята ти на земята, както и на небето. След като се помоли, се разтвориха небесата и на Сина човешки се откри видение, представено от неговия, сега вече личностен, настройчик, където той беше Син Божий, какъвто беше до своето идване на земята в образа на смърт на плът и какъвто му предстоеше да стане след завършването на живота в плът. Това небесно видение беше видяно само от Исус. 1:36, 2:5, 1512,1, Йоан и Исус чуха гласа на личностния настройчик. Говорещ от името на всеобщия баща, тъй като настройчикът е породен от райския баща и е негово подобие. В течение на целия останал земен живот на Исус личностният настройчик беше свързан с него във всичките му усилия, и Исус пребиваваше в постоянно общуване с този възвишен настройчик. 1:36, 2:6, 1512,2, когато Исус беше кръстен, той не се каеше за злодеяния, не изповядваше грехове. С това кръщение той посвети себе си на изпълнението на волята на своя отец. По време на своето кръщение той чу ясния призив на своя отец, окончателната повеля да изпълни делото на отеца и се уедини за срок от 40 дни, за да може в уединение да обмисли многобройните проблеми. С това временно прекратяване на активното си личностно общуване със своите земни приятели Исус, такъв, какъвто пребиваваше на Орантия, следваше именно процедурата, използвана в еморонтийните светове всеки път, когато възходящ смъртен се слива с вътрешното духовно присъствие на всеобщия баща. 1:36, 2:7, 1512,3, този ден на кръщение тегли черта под чисто човешкия живот на Исус. Божественият син беше намерил своя баща, всеобщият баща беше намерил своя въплътен син и те си говореха помежду си. 1:36, 2:8, 1512,4, в момента на кръщението Исус беше на 31,5 години. Макар че евангелист Лука казва, че Исус е бил кръстен в 15-та година от управлението на кесар Тиберий, което трябва да означава през 29 година след нея, тъй като Август умря в 14 година след нея, следва да се има предвид, че в течение на 2,5 години до смъртта на Август Тиберий беше съуправител, а сеченето на монети в негова чест се състоя през октомври 11 година след нея. Затова 15-та година от неговото фактическо управление беше именно тази, 26 година след нея, годината на кръщаването на Исус. В тази година управител на Юдея стана Понтий Пилат. 3:40 дни. 1:36, 3:1, 1512,5, Исус преодоля огромното изкушение на своето смъртно посвещение, когато, мокър от руса, в течение на 6 седмици се намираше в планината Ермон. Тук, в планината Ермон, като смъртен от дадения свят и без чужда помощ, той срещна и удържа победа над Калигастия, княза на този свят, претендента за Орантийския трон. Както е записано в аналите на Вселената, в този паметен ден Исус Назарянин стана планетарният принц на Орантия. И този принц на Орантия, толкова скоро след това обявен за върховен властелин на Небадон, се уедини за срок от 40 дни, за да подготви плановете и да избере метода за възвестяването на новото царство на Бога в сърцата на хората. 1:36, 3:2, 1512,6, в течение на 40 дни след своето кръщение той се приспособяваше към изменилите се отношения в света и Вселената, предизвикани от появата на личностно качество в неговия настройчик. По време на уединението в планините на Перея той избра линията на поведение и методите за новия, изменил се етап на своя земен живот, към който смяташе да пристъпи. 1:36, 3:3, 1512,7, Исус не се уедини заради пост и утешение на своята душа. Той не беше аскет, той се яви, за да сложи край на всички подобни представи за приближаване до Бога. Причините, поради които искаше уединение, принципно се различаваха от тези, които движеха Мойсей, Илия и даже Йоан Кръстител. В това време Исус изцяло осъзна своята връзка с сътворената от самия Него Вселена, а също и с Вселената на Вселените, намираща се във владение на райския баща, Неговия небесен баща. Той изцяло възстанови в своята памет посвещенческия мандат и отнасящите се към Него наставления, дадени му от Неговия по-голям брат Емануил преди инкарнацията на Орантия.
Сега той ясно и напълно разбираше всички тези обширни взаимоотношения и желаеше да се уедини за ясни и спокойни размишления, да премисли плановете и да определи методите за своя обществен труд за благото на дадения свят и всички останали светове на своята локална вселена. 1.36.3.4.1513.1 Скитайки се по хълмовете в търсене на подходящо укритие, Иисус срещна главата на изпълнителната власт на своята вселена, Гавраил, ярката утринна звезда на Небадон. Гавриил възстанови личната връзка с сина Създател на Вселената, това беше тяхната първа лична среща, след като Михаил напусна своите селвингтонски другари и отиде в Едения за подготовка и посвещение на Орантия. По указание на Емануил и на основание пълномощията, предоставени от извечно древните на Увърса, Гавриил веднага предаде на Исус съобщение, означаващо, че неговият посвещенчески опит на Орантия практически е към края си по отношение на това, което се отнасяше до завоюване на безусловно владичество в своята Вселена й. Прекратяване на бунта на Луцифер. Първата цел беше постигната в деня на кръщението на Исус, когато придобиването от неговия настройчик на личностен статут демонстрира съвършенството и пълнотата на посвещението на Исус в образа на смъртен, а постигането на втората цел стана история още в този ден, когато той слезе от планината Ермон и се върна при очакващия го юноша Тиглав. И сега, от името на висшата власт на локалната вселена и свръхселена, Иисус беше известен за завършването на своя посвещенчески труд в тази степен, в която това засягаше неговия личен статут във връзка с придобиването на владичество и прекратяване на бунта. Той вече беше получил съответното уверение непосредствено от рая под формата на видение, което му беше изпратено при кръщението, а също и във факта на придобиването от неговия вътрешен настройчик на личностен статут. 1.36.3.5.1513.2 Докато Исус пребиваваше в планината, беседвайки с Гавраил, бащата на съзвездието от Едемия лично застана пред него и Гавраил с думите, свидетелствата са готови. Владетелството на Михаил 6.1.1.1.2.1 над неговата вселена Небадон го очаква отдясно на всеобщия баща. Аз ти предавам освобождаването от посвещенческите задължения, изпратено от Емануил, твоя брат и наблюдател на хода на посвещението на Орантия. Ти вече си свободен незабавно или по всяко време, по всякакъв удобен за теб начин да завършиш своето инкарнационно посвещение, да се възнесеш отдясно на твоя отец, да получиш статута на пълноправен владетел и да приемеш заслужената от тебе безусловна върховна власт над цялата Небадон. Освен това, на основание пълномощията, предоставени ми от извечно древните аз. Тържествено заявявам за готовността на свидетелствата на свръхвселената, засягащи прекратяването на всички предизвикани от грях въстания в твоята вселена и удостояването ти с пълна и неограничена власт при възникване на други подобни обрати в бъдеще. От формална гледна точка твоят труд на Орантия и в плът на смъртно създание е завършен. От днес нататък ти вече сам избираш пътя, който да следваш. 1.36.3.6.1513.3 След като Всевишният баща на Едемия ги напусна, Иисус дълго беседва с Гавраил за благополучието на Вселената и в приветствието, изпратено до Емануил, Иисус го увери, че в своя труд на Орантия, към който смяташе да пристъпи, той винаги ще помни съвета, получен от него в Селвингтон във връзка с посвещенческия мандат. 1.36.3.7.1514.1 В течение на всички тези 40 дни от уединението Яков и Йоан Зеведееви продължаваха да търсят Исус. Неведнъж те бяха недалеч от мястото на неговото обитаване, но така и не го намериха. 4. Плановете за обществен труд. 1.36.4.1.1514.2 Пребивавайки в планината, Исус ден след ден обмисляше останалата част от своето посвещение на Орантия. Първото му решение беше да не получава едновременно с Йоан. Той смяташе да остане в относително уединение до тогава, докато трудът на Йоан не достигне своята цел или докато Йоан не го принудят да замълчи с внезапно хвърляне в затвора. Исус добре знаеше, че скоро безстрашните и дръзки проповеди ще пробудят в гражданските управители страх и враждебност. Предвид рискованото положение, в което се намираше Йоан, Исус пристъпи към съставянето на конкретен план за публична дейност в името на своя народ и света, в името на всеки обитаем свят в своята обширна вселена. Посвещението на Михаил преминаваше на Орантия, но за всички светове на Небадон. 1.36.4.2.1514.3 Обмисляйки общия план за съгласуване на своята програма с движението на Йоан, Исус на първо място анализира наставленията на Емануил. Той внимателно обмисли съветите, дадени му по отношение на методите на неговия труд, а също така и условието, съгласно което той беше длъжен да не оставя след себе си на планетата никакви писмени документи. Занапред Исус пишеше само на пясъка. При своето поредно посещение на Назарет Исус унищожи всички свои записки, запазили се на дъщицива. Дърводълската работилница и висящи по стените на старата къща, с което крайно разстрои своя брат Йосиф.
И той сериозно обмисли съвета на Емануил, засягащ неговото отношение към икономическите, социални и политически въпроси в този свят, в който му беше съдено да живее. 1.36.4.3.1514.4 по време на това 40-дневно уединение Исус не пустеше. Максималният срок без храна бяха първите два дни, прекарани в планината, когато той беше толкова потънал в мисли, че напълно забрави да яде. Но на третия ден тръгна да търси храна. През това време той не беше подлаган на изкушения от страна на които и да. Било зли духове или метежни личности, обитаващи в този или някой друг свят. 1.36.4.4.1514.5 Тези 40 дни бяха ознаменувани с последен обмен на мнения между човешкия и божествените интелекти, а поточно, с началото на тяхното истинско функциониране като единна същност. Резултатът от този най-важен период на размишление убедително показа, че божественият разум триумфално подчини на себе си човешкия интелект. Започвайки от това време, разумът на човека стана разум на Бога и независимо от непоколебимостта на индивидуалния човешки разум, този одухотворен човешки разум неизменно заявява: да бъде твоята воля, не моята. 1.36.4.5.1514.6 Събитията от този знаменателен период не бяха причудливи видения на лишен от храна и отслабен разум, както не бяха и объркани и наивни символи, впоследствие станали известни като изкушението на Исус в пустинята. Напротив, това беше време за размишления за целия наситен с разнообразни събития път, преминат в течение на посвещението на Урантия, и за внимателно съставяне на плановете за по-нататъчно служене, които можеха да окажат най-голяма полза на този свят и едновременно да спомогнат за подобряването на всички сфери, изолирани поради бунта. Мисълта на Исус обхвана цялата епоха на съществуването на човека на Урантия, от дните на Андон и Фонта до простъпката на Адам и по-нататък, до служенето на Мелхиседек Салимски. 1.36.4.6.1514.7 Гавраил беше напомнил на Исус за двата пътя за разкриване на себе си на света, в случай че реши да остане на Урантия за известно време. Из цялата яснота на Исус беше казано, че неговият избор няма да има никакво отношение към владетелството във Вселената, нито към прекратяването на бунта на Луцифер. Имаше два пътя за емирово служене, 1.36.4.7.1515.1.1. Неговият собствен път, този път, който би изглеждал най-приятен и благотворен от гледна точка на непосредствените потребности на този свят и настоящото наставление на своята Вселена. 1.36.4.8.1515.2.2 Пътят на Отеца, пример за бъдещия идеал за живота на създанията от гледна точка на висшите личности, отнасящи се към райското управление на Вселената на Вселените. 1.36.4.9.1515.3 Така на Исус ясно бяха показани две възможности за организация на остатъка от своя земен живот. Синът човешки добре разбираше, че неговият избор между тези два начина на поведение няма никакво отношение към приемането от него на пълновластие във Вселената и че фаналите на Вселената това беше веднъж и завинаги решен въпрос и очакваше само неговото лично поискване. Но на Исус беше дадено да разбере, че неговият райски брат Емануил би бил много радостен, ако той, Исус, сметне за възможно да завърши своя инкарниран живот на земята така, както възвишено го започна, неизменно подчинявайки се на волята на Отеца. На третия ден от уединението Исус си даде дума, че ще се върне в света, за да завърши своя път на земята, и че във всички ситуации, допускащи двата начина на поведение, той винаги ще избира волята на Отеца. И той преживя остатъка от своя земен живот, оставайки верен на това решение. Чак до своя печелен край той винаги подчиняваше своята суверенна воля на волята на своя небесен Отец. 1.36.4.1.0.1515.4 40-те дни, които той прекара в планинската пустош, не бяха период на велико изкушение, това беше време на велики решения на учителя. За тези дни, прекарани в уединено общуване с непосредственото присъствие на своя Отец, личностния настройчик, той вече нямаше личен серафически хранител, той последователно взе тези велики решения, на които беше съдено да определят неговото поведение и постъпки до края на земния му живот. Впоследствие преданието за великото изкушение започнаха да свързват именно с този период на изолация поради объркване с откъслечните разкази за борбата в планината Ермон, а също така и доколкото се смяташе, че всички велики пророци и вождове са започвали своето служене с пост и молитви. Преди да вземе ново или съзнателно решение, Исус обикновено се отделяше за общуване със своя собствен дух, стремейки се да узнае волята на Бога. 1.36.4.1.1515.5 В течение на целия процес на планиране на остатъка от своя земен живот човешката душа на Исус се разкъсваше между две
Противоположни линии на поведение 1.36.4.1.2.1515.61. Той изпитваше силно желание да убеди своя народ и целият свят да повярват в него и да приемат неговото ново духовно царство. А той добре познаваше техните представи за бъдещия месия. 1.36.4.1.3.1515.72. Да живее и да се труди с увереност в това, че избраният път е угоден на неговия отец, да се труди за благото на другите бедстващи светове и да продължава чрез установяване на царството да разкрива отеца и да провъзгласява неговия божествен и любвеобилен характер. 1.36.4.1.4.1515.8. В течение на всички тези богати на събития дни Исус живя в древна скална пещера, укритие, намиращо се на склона на планината недалеч от селото, наричано някога Бейт Адис. Той пиеше вода от малкия ручей, течащ по склона на планината близо до това укритие в скалата. 5. Първото велико решение. 1.36.5.1.1516.1. На третия ден, след като Исус пристъпи към това съвещание със самия себе си и със своя личностен настройчик, му беше изпратено видение на небесното воинство на Небадон, свикано и насочено от неговите командващи за изпълняване волята на техния възлюбен властелин. Това могъщо воинство включваше 12 легиона серафини и пропорционален брой представители от всички други категории разумни същества на Вселената. И първото велико решение, взето от Исус в уединение, засягаше използването на тези могъщи личности във връзка с последващата програма на неговия обществен труд на Орантия. 1.36.5.2.1516.2. Исус взе решение да не използва нито една личност от тази обширна група, освен ако стане очевидно, че такава е волята на Отеца. Независимо от това принципно решение, цялото огромно воинство се намираше заедно с него в течение на целия остатък от неговия земен живот, винаги готово да се подчини на най-малкия израз на волята на своя властелин. Макар че Исус не виждаше тези съпровождащи личности със своето човешко зрение, свързаният с него личността на настройчик виждаше цялото това воинство през цялото време и можеше да общува с него. 1.36.5.3.1516.3. Преди да слезе след изминаването на 40-те дни, прекарани в планината, Исус назначи своя настройчик, станал неотдавна личностен, за непосредствен глава на съпровождащото воинство от вселенски личности и в течение на 4-те години урантийско време тези личности, набрани от всички категории разумни същества във Вселената, послушно и почтително изпълняваха своите задължения под мъдрото ръководство на този високопоставен и опитен таинствен наставник. Поемайки под свое ръководство това могъщо събрание, настройчикът, някога частица и същина на райския баща, увери Исус, че на тези свръхчовешки сили в никакъв случай няма да бъде позволено да му служат или да се проявяват във връзка с неговия земен живот, или да го защитават, освен ако не се окаже, че подобно вмешателство става по воля на Отеца. Така с едно велико решение Исус доброволно лиши себе си от всякаква свръхчовешка помощ по всички въпроси, имащи отношение към остатъка от неговия смъртен път, с изключение на случаите, когато Отецът реши да вземе участие в някакъв определен епизод или епизод от земните усилия на сина. 1.36.5.4.1516.4. Поемайки ръководството на Вселенското воинство, съпровождащо Христос Михаил, личностният настройчик положи всички усилия, за да привлече вниманието на Исус върху следното обстоятелство, макар че Създателят на това събрание на Вселенски създания може със своята власт, предадена на друго лице, да ограничи тяхната дейност в пространството, такива ограничения не се разпространяват над действията на дадените същества във времето. Това ограничение се обясняваше с факта, че придобивайки личностен статут, настройчиците стават извънвремеви същества. Затова Исус беше предупреден, че макар че настройчикът ще контролира напълно и в съвършенство предадените под негово ръководство живи разумни същества по всички въпроси, имащи отношение към пространството, толкова съвършени ограничения са невъзможни по отношение на времето. Настройчикът каза, в съответствие с твоите разпореждания аз ще забранявам да се използва това съпровождащо воинство от разумни същества от Вселената в каквато и да е връзка с твоя земен живот, с изключение на случаите, когато получа разпореждане от райския баща за освобождаването на тези сили за изпълнение на неговата божествена воля въз основа на взето от теб решение, както и освен тези епизоди, когато по своя собствена божествено-човешка воля ти вземеш решение или извършиш действие, предполагащо отклонение само от естественото земно течение на времето. Във всички такива случаи аз съм безпомощен и твоите създания, събрали се тук в съвършенство и единство на своето могъщество, също са безпомощни. Щом твоята обединена същност изрази такова желание, тези разпореждания, направени по твое решение, ще бъдат незабавно изпълнени.
Във всички подобни случаи твоето желание ще се заключава в съкращаване на времето, за което появилият се в твоето въображение образ става реалност. Такова е максималното ограничение на твоето владичество, което може да бъде наложено под мое ръководство. В моето самосъзнание времето не съществува и затова аз не мога да огранича твоите създания в каквото и да било, имащо отношение само към времето. 1.36.5.5.1570.1 Така Исус узна как взетото от него решение, да. Продължи да живее като човек сред хората, ще се осъществи на практика. С едно единствено решение той отстрани цялото съпровождащо го воинство от разнообразни разумни същества от участие в неговото предстоящо обществено служене във всички ситуации, освен в тези, които имаха отношение само към времето. Затова става очевидно, че всякакви свръхестествени или привидно човешки действия, станали по време на служенето на Исус, се обясняваха само с елиминиране на времето, освен тези случаи, когато Небесният Отец специално вземаше друго решение. Никакво чудо, милосърдно деяние или някакво друго събитие, станало през оставащия период от усилията на Исус на земята, по своята същност или характер никак не можеше да съответства на действие, излизащо извън пределите на природните закони, предопределени и нормално действащи в живота на орантийския човек, освен в този специално уговорен аспект на времето. Разбира се, никакви ограничения не можеха да се разпространяват върху волята на Отеца. Изключването. На времето във връзка с специалното желание на този потенциален властелин на Вселена можеше да се избегне само чрез пряк и явен волеви акт на този богочовек, насочен към това, времето, по отношение на конкретно действие или събитие, да не се съкращава и да не се изключва. За да предотврати появата на видими времеви чудеса, Исус трябваше постоянно да осъзнава течението на времето. Всеки негов пропуск да осъзнае времето в момент на поява в него на определено желание щеше да бъде еквивалентен на реализация на образа, възникнал в съзнанието на този син създател, при това без участие на времевия фактор. 1.36.5.6.1570.2 Благодарение на надзора на свързания с него личностен настройчик Михаил можеше в съвършенство да ограничи своята земна дейност в това, което се отнасяше до пространството. Но синът човешки не можеше да ограничи по такъв начин своя нов земен статут на потенциален владетел на Небадон по отношение на времето. Такъв беше действителният статут на Исус Назарянин, когато той пристъпи към своето обществено служене на Орантия. 6. Второто решение. 1.36.6.1.1570.3 Определяйки линията си на поведение по отношение на всички личности и класове създадени от него разумни същества, дотолкова, доколкото тя можеше да се определи предвид тези потенциални възможности, които бяха присъщи на нейния нов божествен статут, Исус се замисли за себе си. Как следва той, вече напълно осъзнаващ себе си като създател на всички неща и същества в своята вселена, да постъпва със своите прерогативи на създател в обичайни жизнени ситуации, на които той веднага ще се натъкне след завръщането си в Галилея и възобновяването на своя труд сред хората. Фактически този проблем вече възникна там, в тези самотни планини, тъй като на него му трябваше храна. На третия ден от уединените размисли човешкото тяло огладня. Следваше ли да тръгне да търси храна, както би постъпил обикновеният човек, или трябваше да се възползва от своите нормални възможности на Творец и веднага да осигури нужната храна за своето тяло. И това велико решение на учителя ви беше представено като изкушение, като изискване от неговите предполагаеми врагове да каже на тези камъни да се превърнат в хлябове. 1.36.6.2.1518.1 Така Исус взе още едно решение относно линията на поведение за оставащата част от своите земни усилия. В това, което се отнасяше до неговите лични потребности, а също така, като цяло, до неговото отношение с други личности, той преднамерено реши да продължи своето нормално земно съществуване. Той определено се отказа от поведение, което би превъзхождало, престъпило или нарушило установените от самия него закони на природата. Но той не можеше да обещае на себе си, вече предупреден за това от своя личностен настройчик, че тези закони на природата няма да бъдат, в някои вероятни ситуации, съществено ускорени. По принцип Исус реши, че делото на неговия живот трябва да бъде организирано и изпълнено в съгласие с законите на природата и съществуващата социална организация. Така учителят избра програма за живот, която съответстваше на решението да не прибягва към чудеса и вълшебство. За пореден път той избра волята на Отеца, за пореден път той напълно се довери на промисъла на райския баща. 1.36.6.3.1518.2 Човешката същност на Исус изискваше първата му грижа да бъде самосъхранението, такова е нормалното отношение на природния човек в пространствено-времевите светове и следователно обоснована реакция на смъртен от Орантия. Но Исус не мислеше само за този свят и неговите създания, той живееше живот,
призван да просвети и въодушеви многобройните създания в обширната вселена. 1.3664.1518.3 преди своето кръщенческо озарение той живя в съвършено подчинение на волята и ръководството на своя небесен Отец. Исус безусловно реши, че като смъртен той и понататък ще остава в пълна зависимост от волята на Отеца. Той избра естествения път, реши да не се стреми към самосъхранение. Взе решение да продължи да се отказва да се защитава. Той формулира своя извод в думите от писанията, познати на човешкия разум, не само с хляб да живее човек, а с всяка дума, излизаща от устата Божии. Стигайки до това заключение относно своите физически потребности, проявяващи се в чувство на глад, синът човешки провъзгласи своето окончателно отношение към всички други стремежи на плътта и естествени импулси на човека. 1.3665.1518.4 той можеше да се възползва от своите свръхчовешки способности за другите, но за себе си никога. И строго следваше. Тази линия на поведение до самия край, когато по негов адрес беше хвърлена на смешката, другите спасяваше, а себе си да спаси не може. Защото той не искаше. 1.3666.1518.5 евреите очакваха, че Месията ще прави още по-големи чудеса от Мойсей, който получил вода от пустинна скала и нахранил техните праотци с манна в пустинята. Исус знаеше какъв Месия очакваха неговите сънародници и притежаваше цялото могъщество и всички прерогативи, за да оправдае техните най-оптимистични надежди. Но той се отказа от такъв величествен план, обещаващ могъщество и слава. Подобен път на сътворяване на очакваните от него чудеса беше за него връщане към предишните времена, към невежата магия и изостаналите ритуали на дивите шамани. Възможно беше той да може да подложи на ускорение законите на природата за спасяване на своите създания, но не се съгласяваше да престъпи своите собствени закони било за лична полза или за внушаване на благоговеен страх сред своите човешки събратя. И решението на учителя беше окончателно. 1.3667.1518.6 Исус жалеше своя народ, той прекрасно разбираше какво ги е довело до очакване на идването на Месия, времето, когато земята ще носи 10 000 пъти повече плодове и една лоза ще се разрасне в 1000 клонки, и всяка клонка ще роди 1000 грозда, и на всеки грозд ще израснат 1000 зърна, и всяко зърно ще даде хин вино. Евреите вярваха, че Месията ще възвести ерата на вълшебното изобилие. Юдеите отдавна вече се възпитаваха на чудодейни предания и вълшебни легенди. 1.3668.1519.1 Той не беше Месия, явил се за умножаване на хляба и виното. Той дойде не за да удовлетвори само мирските потребности. Той дойде за да разкрие своя небесен Отец на земните си деца, опитвайки се да потикне своите земни деца да го следват в искрен стремеж да живеят така, че със своя живот да изпълняват волята на небесния Отец. 1.3669.1519.2 С това решение Исус Назарянин показа на гледащата го вселена безумството и греховността на превратното използване на божествените таланти и на дадените от Бога способности за лично възвеличаване за чисто егоистична изгода и прославене. Такъв беше грехът на Луцифер и Калигастия. 1.3661.1519.3 Това велико решение на Исус е ярка илюстрация на истината, че егоистичното удовлетворение и чувственото наслаждение само по себе си е неспособно да донесе щастие на еволюиращите хора. В смъртното съществуване има и по-високи ценности, съвършеното владеене на интелекта и духовните постижения, които значително превъзхождат необходимото удовлетворяване на чисто физическите потребности и подбуди на човека. Природните таланти и способности на човека трябва да се посвещават на развитието и облагородяването на неговите висши интелектуални и духовни способности. 1.3661.1519.4 Така Исус разкри на създанията от своята вселена метод за нов, по-добър път, по-високи нравствени ценности и по-дълбоко духовно удовлетворение в живота на еволюционните хора от пространствено-времевите светове. 7. Третото решение. 1.3671.1519.5 Вземайки решение относно такива неща като храната и удовлетворяването на физическите потребности на тялото, грижата за собственото здраве и здравето на своите приятели, Исус се замисли над следните проблеми. Как ще се държи при сблъсък с непосредствена опасност? Той реши да използва обичайните средства за грижа за своята човешка безопасност и разумните мерки за предпазливост за предотвратяване на преждевременното прекратяване на своя земен живот, но да се въздържа от всяко свръхчовешко вмешателство, в случай, че в неговия живот в плът възникне критична ситуация. Вземайки това решение, Исус седеше в сянката на самия край на скала, надвиснала над пропаст.
Той прекрасно разбираше, че може да се хвърли от издатината долу и да не си причини никаква вреда, ако анулира своето второ решение, засягащо отношението му към самосъхранението. 1.3672.1519.6 Исус знаеше, че неговите сънародници очакват Месия, който да бъде над законите на природата. Той добре помнеше това място от писанието, където се казваше, няма да те докосне никаква вреда, нещастията няма даже да се доближат до теб. Той повелява на ангелите свои да те гледат и защитават по всички твои пътища. Те ще те възнесат, за да не се спънеш в камък. Би ли било оправдано такова високомерие, такова потъпкване на установените от Отеца закони на притегляне за защита от възможни вреди или за завоюване доверието на своя народ, объркан и усвоил лъжливи истини? Но колкото и да е съблазнителен такъв път за търсещите знамения евреи, той би се превърнал не в разкриване на Отеца, а в съмнителна игра с съществуващите закони на Вселената на Вселените. 1.3673.1519.7 Разбирайки всичко това и знайки, че в своето собствено поведение учителят се отказваше да действа, без да зачита установените от него закони на природата, вие сами можете да бъдете уверени в това, че той никога не ходеше по вода и с нищо не нарушаваше собствения материален ред на управление на света. При това, разбира се, е нужно винаги да помним, че по това време все още не беше намерено решение, което би го избавило от отсъствието на контрол над елемента на времето във връзка с тези неща, които бяха предадени във владение на личностния настройчик. 1.3674.1520.1 В продължение на целия си земен живот Исус неизменно оставаше верен на това решение. Дали фарисиите му се надсмиваха, предлагайки му да направи знамение, дали запачите на Голгота издевателстваха, искайки от него да слезе от кръста, той непоколебимо държеше на своето решение, взето в този час в планината. 8.4. Решение 1.3681.1520.2 Следващият огромен проблем, с който предстоеше да се справи този богочовек и който той сега реши съгласно волята на Небесния Отец, беше, следва ли да използва някои от свръхчовешките си възможности за привличане на вниманието и за завоюване на предаността на своите сънародници. Да насочва ли своето вселенско могъщество за удовлетворяване жаждата на евреите към зрелищност и чудеса? Той реши, че не следва да прави това. Взе решение да се придържа към такава линия на поведение, която би изключвала използването на всички подобни средства като метод за привличане на вниманието на хората към неговата мисия. И той никога не измени на своето велико решение. Даже тогава, когато допусна проявлението на многобройните милосърдни деяния, съкращаващи времето, той почти винаги призоваваше тези, които са получили от него целителна помощ, да не разказват никому за тези благодеяния. И винаги отхвърляше насмешките на своите врагове, изискващи да покаже знамение, като доказателство за своята божественост. 1.3682.1520.3 Иисус наистина мъдро предвиждаше, че чудесата и вълшебствата, внушавайки на материалния разум благоговен страх, могат да доведат само до външна покорност. Такива действия не можеха да разкрият Бога, както не биха спасили и човека. Той се отказа да стане само чудотворец. Реши да посвети себе си на една единствена задача – установяване на Царството Небесно. 1.3683.1520.4 В течение на целия този най-важен разговор на Исус със самия себе си присъстваше човешкият фактор на неувереност, почти съмнение, тъй като Исус беше човек, както и Бог. Беше очевидно, че евреите никога няма да го приемат като Месия, ако не прави чудеса. Освен това, ако той се съгласеше да извърши дори само едно неестествено деяние, то човешкият разум щеше да знае със сигурност, че това е станало в подчинение на истински божествения разум. Щеше ли такава отстъпка пред съмняващия се човешки разум да бъде съвместима с волята на Отеца? Исус стигна до извода, че няма да бъде, и се позова на присъствието на личностния настройчик като убедително доказателство за партньорство на божественото и човешкото начало. 1.3684.1520.5 Иисус беше пътешествал много. Той си спомняше Рим, Александрия и Дамаск. Знаеше какви методи се използват в този свят, как хората постигат своите цели в политиката и търговията за сметка на компромиси и дипломация. Ще се възползва ли той от тези знания за съдействие при своята мисия на Земята? Не. Така Исус реши, че установявайки царство, той ще отхвърля всякакви отстъпки пред мирски опит и пред властта на богатството. За пореден път той реши да разчита изключително на волята на Отеца. 1.3685.1520.6 Иисус добре знаеше кратките пътища към една от проявите на своето могъщество. Той знаеше, че в негово разпореждане има много начини да привлече към себе си вниманието на целия народ и даже на целия свят.
Скоро в Йерусалим трябваше да се празнува Пъската, градът щеше да е препълнен с посетители. Той би могъл да се възнесе на върха на храма и да премине по въздуха пред потресената тълпа, такъв беше Месията, който те очакваха. Но в последствие на него щеше да му се наложи да ги разочарова, защото той се яви, не за да възстанови трона на Давид. И той знаеше безполезността на метода на Калигастия, опитващ се да заобиколи естествения, постепенен и надежден път за постигане на божествената цел. За пореден път синът човешки смирено се подчини на пътя на Отеца, на волята на Отеца. 1:36, 8:6, 1521:1 Иисус реши да създаде Царството Небесно в сърцата на хората с помощта на естествените, обикновени, трудни и мъчителни методи, същите тези методи, към които в последствие трябваше да се придържат неговите земни деца, разпространявайки и разширявайки Небесното Царство. Тъй като синът човешки добре знаеше, че чрез множество страдания в царството ще влязат много деца от всички епохи. За Исус това беше време на огромно изпитание на цивилизования човек, да придобие власт и неотклонно да се отказва да я използва за чисто егоистични или лични цели. 1:36, 8:7, 1521:2 Изучавайки живота и опита на сина човешки, вие следва да помните, че синът Божий се въплати в разума на човека от първи, а не от 20-ти или от някой друг век. С това искаме да изразим мисълта, че човешките способности на Исус бяха придобити по естествен път. Той беше продукт на наследствени фактори и на съвременното му обкръжение, а също така на неговото възпитание и образование. Неговото човешко начало беше неподправено, естествено, то проистичаше изцяло от предпоставките на фактическия интелектуален статут и от съществуващите в това време и в това поколение социално-икономически условия, благоприятстващи неговото развитие. Макар че в опита на този богочовек божественият разум винаги притежаваше възможността да надмине човешкия интелект, още повече, когато функционираше неговият човешки разум, той действаше така, както би действал един истински смъртен разум в условията на човешкото обкръжение от онова време. 1:36, 8:8, 1521:3 Иисус показа на всички светове от своята обширна вселена колко безразсъдно е създаването на изкуствени ситуации за демонстрация на произволна власт или използването на изключително могъщество за укрепване на нравствени ценности или за ускоряване на духовния прогрес. Иисус реши да не допуска неговата мисия на земята да се превръща в такова разочарование като управлението на емакавите. Той се отказа да спекулира със своите божествени атрибути за придобиване на незаслужена известност или за получаване на политическо влияние. Не желаеше да се отнася снисходително към преобразуването на божествената и съзидателна енергия в държавна власт или в международен авторитет. Исус Назарянин се отказа да прави отстъпки на злото, още по-малко, да има работа с греха. Учителят триумфално постави верността към волята на своя Отец над всички други земни и тленни съображения. 9:5 1:36, 9:1, 1521:4 Вземайки решения по тези аспекти на линията на поведение, които засягаха неговото индивидуално отношение към законите на природата и духовното могъщество, той посвети своето внимание на избора на методите, които му предстоеше да използва при провъзгласяването и установяването на Царството Божие. Йоан вече пристъпи към своя труд, как можеше той да развие идеите на Йоан? Как следваше да продължи мисията на Йоан? Как да организира своите последователи за полезен труд и разумно сътрудничество? Исус беше близко до вземането на последното решение, след което той вече не можеше да гледа на себе си като на юдейски месия, най-малкото като на този месия, който съществуваше в съзнанието на съвременниците му. 1:36, 9:2, 1522:1 Евреите си представяха освободител, който би се явил за това, със своята чудодейна власт да повали враговете на Израил и да направи евреите емирови управители, не знаещи нужда и гнет. Исус знаеше, че на тази мечта не беше съдено някога да се сбъдне. Той знаеше, че пътят към Царството Небесно минава през повалянето на злото в сърцата на хората и е чисто духовно дело. Той смяташе за нецелесообразно да открива духовното царство с ярка и ослепителна демонстрация на могъщество, което, разбира се, би било допустимо и би било изцяло в пределите на компетенцията на Михаил, но той решително отхвърли такъв план. Не желаеше да прави отстъпки пред революционните методи на Калигастия. Потенциално той беше спечелил света чрез подчинение на волята на Отеца и си постави за цел да завърши своя труд така, както го започна, и като си на човешки. 1:36, 9:3, 1522:2 Вие едва ли сте способни да си представите какво би станало на Урантия, ако този богочовек, по онова време потенциално притежаващ цялата власт на небето и на земята, беше решил да разгърне знамената на пълновластие, беше строил своите чудотворни батальони в боеви порядък. Но той не желаеше да прави никакви компромиси.
Не желаеше да служи на злото, за да извлече евентуално от това зло поклонение пред Бога. Той реши да се подчинява на волята на Отеца. Той се кънеше да провъзгласи пред вглеждащата се в него вселена: «Почитайте Господа, Бога ваш, и само на Него служете». 1:36-9:4, 1522,3, дните минаваха и Исус все по-ясно виждаше какъв проповедник на истината му предстоеше да стане. Той виждаше, че Божият път няма да е лесен. Започваше да разбира, че тази чаша, остатъкът от своя човешки живот, можеше да се окаже горчива, но реши да я изпие. 1:36-9:5, 1522,4, сега даже неговият човешки разум се прощава с трона на Давид. Крачка след крачка той следва по пътя божествения разум. Човешкият разум все още задава въпроси, но неизменно се съгласява с божествените отговори като окончателни решения в този обединен живот на човека, живеещ в този свят и едновременно безусловно подчиняващ се на изпълнението на вечната и божествена воля на Отеца. 1:36-9:6, 1522,5, Рим владееше западния свят. Пребивавайки в уединение и вземайки своите важни решения, синът човешки, заедно с намиращото се в негово разпореждане божествено воинство, беше последната възможност на евреите да постигнат световно господство, но този земен евреин, притежаващ толкова колосална мъдрост и могъщество, се отказа да се възползва от своите вселенски способности за собствено възвеличаване или за заемане на престола на своя народ. Той сякаш виждаше всички царства от този свят и в неговите ръце беше властта, позволяваща му да ги завладее. Всевишните на Едемия предадоха цялото това могъщество в негови ръце, но той не се нуждаеше от него. Царствата на света бяха твърде нищожни, за да заинтересуват Създателя и Управителя на Вселената. Той имаше само една цел – понататъчното разкриване на Бога пред човека, създаването на царството, на управлението на Небесния Отец в сърцата на всички хора. 1:36-9:7, 1522,6, мисълта за сражения, раздори и убийства предизвикваше в Исус отвращение. Той не желаеше да вземе участие в тях. На него му беше съдено да се яви на земята като принц на света, за да разкрие Бога на любовта. Преди своето кръщение той за пореден път отхвърли предложението на зилотите да възглави тяхното въстание против римските потисници. И сега взе своето окончателно решение по отношение на тези библейски текстове, на които го учеше майка му, такива като: Господ ми каза, ти си моят син, днес аз станах за теб баща. Ако ти помолиш, всички езичници ще бъдат твои и всичко ще ти стане подвластно на земята. Ти ще ги разбиеш жезъл железен, ще ги разбиеш на парчета като глинено гърне. 1:36-9:8, 1522,7, Иисус Назарянин стигна до заключението, че такива изказвания не се отнасят за него. Накрая човешкият разум на сина човешки се избави окончателно и напълно от всички тези месиански сложности и противоречия, юдейските писания, родителското възпитание, полученото от хазана образование, еврейските очаквания и честолюбивите хорски стремежи. Той веднъж и завинаги реши какъв ще бъде неговият път. Той щеше се върне в Галилея и спокойно да пристъпи към провъзгласяване на царството, поверявайки на своя отец, на личностния настройчик, разработването на ежедневните детайли. 1:36-9:9, 1523,1, със своите решения Исус даде достоен пример на всяко същество във всички светове на своята обширна вселена, тъй като отказвайки се да нарушава високомерно законите на природата, той се отказа да измерва с материално мерило духовните проблеми. И демонстрира въодушевяващ пример на вселенска преданост и нравствено съвършенство, когато се отказа да използва миската власт като пролог към духовната слава. 1:36-9:1:0, 1523,2, даже ако в сина човешки имаше някакви съмнения относно своята мисия и нейния характер, когато след кръщението си се качи в планината, те не останаха в него, когато той се върна при своите ближни след 40 дни уединение и вземане на решения. 1:36-9:1:1, 1523,3, Иисус формулира програма за установяването на царството на Отеца. Той няма да насърчава физическото удовлетворение на хората. Няма да раздава хляб на хорските тълпи, свидетел на което стана неотдавна в Рим. Няма да привлича вниманието към себе си с чудеса, макар че евреите очакват именно такъв спасител. Той няма да се здобива и с признание на духовното откровение за сметка на демонстрация на политическа власт или мирско могъщество. 1:36-9:1:2, 1523,4, отхвърляйки тези методи за възвисяване на бъдещото царство в очите на очакващите месията евреи, Исус предопредели това, че самите тези евреи, извън всяко съмнение, безусловно ще отхвърлят цялото това заявяване на власт и божественост. Знаейки всичко това, Исус в течение на дълго време се опитваше да възпрепятства неговите първи последователи да го наричат месия.
1563-1523-1523,5 в течение на цялото свое обществено служене на него му се налагаше да се сблъсква с три постоянно повтарящи се ситуации. Изискването да нахрани, изискванията за чудеса и накрая, молбата да разреши на своите последователи да го направят цар. На Исус никога не отстъпваше от решенията, взети в дните на своето уединение сред ридовете на Перея. 10-6-то решение 1-3-6-1-0-1-1523,6 в последния ден от своето паметно уединение, преди да слезе от планината и да се присъедини към Йоан и неговите ученици, синът човешки взе своето последно решение. Това решение той предаде на личностния настройчик със следните думи, и по всички останали въпроси, както и по тези, за които вече е взето решение, аз тържествено ти обещавам, че ще се подчинявам на волята на моя Отец. Произнасяйки тези думи, той започна да слиза от планината. И неговото лице се озаряваше от славата на духовна победа и нравствено постижение. Книгата Орантия. Документ 136 части съдържание. Документ 138. Документ 137. Очакване в Галилея. 1-3-7-0-1-1524,1 в ранното утро в събота, 23 февруари 26 година, Иисус слезе от планината и отново се присъедини към привържениците на Йоан, установили се недалеч от Пела. Целият този ден Иисус прекара сред множеството. Той се грижеше за момчето, което се нарани при падане, и отиде в съседното село, където го предаде на неговите родители. 1. Избирането на първите четирима апостоли. 1-3-7-1-1-1524,2 в течение на тази събота двамата най-добри ученика на Йоан прекараха много време с Исус. От всички последователи на Йоан в човек на име Андрей остана най-голямо впечатление от Исус, той придружи Исус до Пела, където отведе раненото момче. Връщайки се в лагера на Йоан, той зададе на Исус много въпроси и пред самия лагер те се спряха за малко, за да поговорят, като по време. На този разговор Андрей каза, аз те наблюдавам от деня, откакто се появи в Капернаум, и вярвам, че ти си нов учител, и макар че не разбирам всички твои учения, аз твърдо реших да те следвам, бих искал да седна в твоите крака и да узная цялата истина за новото царство. Иисус радушно и убедено покани Андрей като първи от своите апостоли, тази група от 12 човека, на която предстоеше да се труди заедно с него над съзнанието за новото царство на Бога в сърцата на хората. 1-3-7-1-2-1524,3 Андрей наблюдаваше мълчаливо труда на Йоан и беше негов искрен привърженик, а неговият крайно способен и пълен с ентусиазъм брат Симон беше един от най-добрите ученици на Кръстителя. Трябва да се каже, че Симон беше един от главните привърженици на Йоан. 1-3-7-1-3-1524,4 Скоро след завръщането на Исус и Андрей в лагера Андрей откри своя брат Симон и като го отведе в страни, му съобщи, че е стигнал до извода, че Исус е велик учител и тържествено се е заклел да стане негов ученик. Той каза и това, че Исус е приял предложената от него служба и посъветва той, Симон, също да отиде при Исус и да предложи себе си за член на братството, служители на новото царство. Симон отговори, откакто този човек се появи в работилницата на Зеведей, аз се уверявах, че е изпратен от Бога, а какво ще стане с Йоан? Ще ни се наложи ли да го напуснем? Така ли е правилно да се постъпи? След това те решиха веднага да отидат при Йоан и да се посъветват с него. Йоан беше опечален от съзнанието за това, че губи двама от своите най-способни помощници и най-обещаващи ученици, но той мъжествено отговори на техните въпроси. Това е само началото, скоро моят труд ще стигне до края си и всички ние ще станем негови ученици. След това Андрей със знак помоли Исус да се отмести в страни и му обяви, че неговият брат също иска да се присъедини към него в служенето на новото царство. И приемайки Симон като свой втори апостол, Исус каза, Симон, твоят ентусиазъм е достоен за похвала, но той е опасен за провъзгласяване на царството. Аз те призовавам да бъдеш повнимателен в своите речи. Бих искал да те наричам Петър. 1-3-7-1-4-1525,1 родителите на раненото момче, живеещо в Пела, поканиха Исус да прекара при тях нощта и да смята техния дом за свой, и той им обеща това. Преди да си тръгнат Андрей и неговият брат, Исус им каза, рано сутринта ние ще потеглим за Галилея. 1-3-7-1-5-1525,2 след като Исус се върна за през нощта в Пела и докато Андрей и Симон обсъждаха характера на своето служене в установяването на бъдещото царство, Яков и Йоан, синовете на Зеведей, се върнаха в лагера след дълго и старателно търсене на Исус в планината.
Чувайки как Симон Петър разказва, че той и неговият брат Андрей са станали първите съветници на новото царство и че сутринта им предстои да отидат заедно със своя нов учител в Галилея, Яков и Йоан се натъжиха. Те отдавна познаваха Исус и го обичаха. Бяха го търсили много дни в планината, а сега, връщайки се, бяха узнали, че предпочитание е оказано други му. Те попитаха къде е отишъл Исус и побързаха да отидат при него. 1.37.1.6. 1525.3, когато стигнаха до жилището на Исус, той спеше, но те го събудиха с думите, как така ние, които толкова дълго живяхме с теб, те търсим в планината, а ти предпочиташ другите и избираш Андрей и Симон за свои първи другари в новото царство. Исус отговори, успокойте своите сърца и запитайте себе си кой ви изпрати да търсите сина човешки, докато той се занимаваше с делата на своя отец. След като те подробно разказаха за своите дълги търсения в планината, Исус им даде още едно наставление – вие сте длъжни да се учите да търсите тайната на новото царство в своето сърце, а не в планината. Това, което сте търсили, вече го е имало във вашите души. Вие действително сте моите братя, нямате нужда от разрешение от мен, вие вече принадлежите на царството и следва да се зарадвате и да бъдете готови да тръгнете утре заедно с нас за Галилея. След това Йоан се реши да попита, но, учителю, ще бъдем ли ние с Яков твои съратници в новото царство така, както Андрей и Симон? И поставяйки ръка на рамото на всеки от тях, Иисус каза, братя мои, в своя дух вие пребивавахте с мен в царството още преди останалите да помолят да ги приема. На вас, моите братя, не ви е нужно да молите за влизане в царството. На хората може да им се стори, че други са ви изпреварили, но в моето сърце вие бяхте в светлината на царството още преди те да дойдат при мен с тази молба. По същия начин бихте могли да бъдете първи и в очите на хората, ако не отсъствахте, тръгвайки по собствена воля да търсите този, който не се е губил. В бъдещото царство не мислете за нещата, които усилват вашата тревога, безпокойте се само за изпълнението на волята на Небесния Отец. 1.37.1.7.1525.4 Яков и Йоан възприеха упрека по подобаващ начин, занапред те никога не завиждаха на Андрей и Симон. И заедно с двамата свои другари апостоли те се приготвиха да тръгнат на следващата сутрин за Галилея. От този ден апостоли започнаха да се наричат избраното семейство помощници, за разлика от огромните тълпи повярвали ученици, които впоследствие го съпровождаха. 1.37.1.8.1525.5 Късно вечерта на този ден Яков, Йоан, Андрей и Симон се срещнаха с Йоан Кръстител и със сълзи на очи, но с твърд глас този мъжествен пророк от Юдея пусна двамата свои ученици, за да станат апостоли на Галилейския принц на бъдещото царство. 2. Избирането на Филип и Натанаил. 1.37.2.1.1526.1 В неделното утро на 24 февруари 26 година след нея. Исус напусна Йоан Кръстител при реката близо до Пела и вече никога не се срещна с него в плът. 1.37.2.2.1526.2 В този ден, когато Исус, със своите четирима ученици апостоли тръгна за Галилея, в лагера на последователите на Йоан се надигна силно вълнение. Назряваше първият голям разкол. Ден порано Йоан изрази пред Андрей и Езра своята увереност, че Исус е спасител. Андрей реши да следва Исус, но Езра отхвърли този кротък назарецки дърводелец, заявявайки на своите приятели, пророк Даниил провъзгласи, че синът човешки ще се яви с облаци небесни, в могъщество и слава. Този галилейски дърводелец, този капернаумски строител на лодки не може да бъде спасител. Може ли такъв дърбожи да излезе от Назарет? Този Исус е роднина на Йоан и поради огромната си доброта нашият учител позволи да го заблудят. Да се държим по-далеч от този лъжлив месия. Когато Йоан упрекна Езра за тези думи, той се оттегли с много ученици и побърза на юг. Продължавайки да кръсти в името Йоан тази група с времето основа секта, членовете на която вярваха в Йоан, но отказваха да приемат Исус. Остатъкът от тази група се запази в Месопотамия до ден днешен. 1.37.2.3.1526.3 Докато в лагера на последователите на Йоан назряваха неприятности, Исус със своите четирима апостоли се приближаваше към Галилея. Те се кънеха да пресекат река Йордан и да отидат през Наин в Назарет, когато Исус видя, че насреща му идва Филип от Витсаида заедно със свой приятел. Исус познаваше Филип, който беше също толкова добре запознат с всеки от четиримата нови апостоли. Филип се отправи към Пела със своя приятел Натанаил за среща с Йоан, той чу за приближаването на Царството Божие и искаше да узнае подробности. Филип изключително се зарадва при срещата с Исус, бидейки негов привърженик, откакто той се появи в Капернаум. Но Натанаил, живеещ в Кана Галилейска, не познаваше Исус.
Филип се приближи, за да поздрави своите приятели, а Натанаил остана в сянката на дървото край пътя. 1:37:24:1526,4 Петър отведе Филип настрани и му обясни, че всичките, имайки предвид себе си, Андрей, Яков и Йоан, са станали съратници на Исус в новото царство и настоятелно съветваше Филип да се присъедини към служенето. Филип се оказа в трудно положение. Как да постъпи? Тук, на пътя при река Йордан, без всякакво предупреждение беше нужно веднага да реши най-важния въпрос в своя живот, докато той, Петър, Андрей и Йоан водеха сериозен разговор, Исус обясни на Яков маршрута през Галилея към Капернаум. Накрая Андрей предложи на Филип, защо не попитаме учителя. 1:37:25:1526,5 Внезапно Филип го усени, че Исус е наистина велик човек, вероятно Месията, и той реши да се подчини по този въпрос на решението на Исус, отиде направо до него и попита, «Учителю, да отида ли при Йоан, или да се присъединя към моите приятели, които вървят след теб?» И Исус отговори, «Следвай ме». Филип затрепте от увереност в това, че е намерил Избавителя. 1:37:26:1526,6 Филип показа с жест на останалите да почакат, а сам побърза да разкаже за случилото се на своя приятел Натанаил, който все още седеше под черницата, обмисляйки това, което беше чул от Йоан Кръстител, бъдещото царство и очаквания Месия. Филип наруши неговите размишления с възгласа, «Аз намерих Спасителя, този, за когото писаха Мойсей и пророците и когото провъзгласи Йоан». Вдигайки глава, Натанаил се поинтересува, откъде се появи този учител. И Филип отговори, това е Исус от Назарет, син на Йосиф, дърводелец, от неотдавна живеещ в Капернаум. И тогава, до някъде поразен от неговия отговор, Натанаил попита, нима може нещо добро да дойде от Назарет. Но Филип, хващайки го за ръка, каза, ела и ще видиш. 1:37:27:1527,1 Филип поведе Натанаил към Исус, който ласкаво погледна в очите честния скептик и каза, ето един истински израилтянин, в когото няма лукавство. Следвай ме. И Натанаил, обръщайки се към Филип, каза, ти си прав. Той действително е познавач на хората. Аз ще тръгна след него, ако съм достоен. И Исус отново кимна на Натанаил, казвайки, следвай ме. 1:37:28:1527,2 Сега Исус вече беше събрал половината от своята бъдеща група от най-близки приятели, петима от които го познаваха в течение на известно време, а един, Натанаил, беше непознат. Те веднага пресякоха река Йордан и, минавайки селото Найн, късно през нощта стигнаха до Назарет. 1:37:29:1527,3 Всичките нощуваха при Йосиф, в дома, където Исус прекара своето детство. Приятелите на Исус слабо разбираха защо техният нов учител унищожава така старателно всички свои оцелели записи, останали в дома под формата на десетте заповеди, а също така и на другите послания и изречения. Но тези действия, точно както и фактът, че впоследствие те никога не видяха той да пише на нещо друго освен на пясък, им направиха дълбоко впечатление. 3. Посещението в Капернаум. 1:37:31:1527,4 На следващия ден Исус изпрати своите апостоли в Кана, където всичките бяха поканени на сватба от една видна млада гражданка, докато самият той побърза да навести майка си в Капернаум, спирайки по пътя в Емагдала, за да се види с брат си Юда. 1:37:32:1527,5 Преди да напуснат Назарет, новите съратници на Исус разказаха на Йосиф и на другите членове от семейството на учителя за чудесните събития от неотдавнашното минало и дадоха воля на своите чувства, изразявайки увереността си в това, че Исус е дългоочакваният Спасител. След като членовете на семейството обсъдиха този въпрос, Йосиф каза, възможно е майка ни все пак да беше права, може би нашият странен брат е бъдещият цар. 1:37:33:1527,6 Юда присъстваше при кръщаването на Исус и заедно със своя брат Яков твърдо вярваше в мисията на Исус на земята. Макар че както Яков, така и Юда пребиваваха в дълбоко недоумение относно същността на мисията на техния брат, тяхната майка възроди всички свои предишни надежди, че Исус е Месия, син на Давид, и призоваваше синовете си да вярват в своя брат като спасител на Израил. 1:37:34:1527,7 Иисус пристигна в Капернаум в понеделник вечерта, но не отиде в собствения си дом, където живееше Яков с майка им, а тръгна направо към Заведей. Всички негови капернаумски приятели забелязаха в него огромна и приятна промяна. Той отново изглеждаше сравнително весел и повече напомняше предишния назарецки Исус.
В течение на няколкото години, предшестващи неговото кръщение и периодите на уединение непосредствено преди и след кръщението, той ставаше все по-сериозен и затворен. Сега той изглеждаше на всички предишния Исус. В неговия облик се чувстваше някаква величавост и възвишеност, но отново беше непринуден и весел. 1.37.3.5.1528.1 Мария тръпнеше в очакване. На нея се струваше, че се е приближило изпълнението на обещанието, дадено от Гавриил. Тя очакваше, че скоро цяла Палестина ще бъде потресена и поразена от чудотворното разкриване на нейния син като свръхестествения цар на всички евреи. Но на всички въпроси на майка си, Яков, Юда и Заведей. Исус отговаряше само с усмивка: аз трябва да остана тук за известно време, длъжен съм да изпълня волята на моя небесен отец. 1.37.3.6.1528.2 На следващия ден, във вторник, всичките отидоха в Кана на сватбата на Наоми, която трябваше да се състои ден по-късно. И независимо от многобройните предупреждения на Исус да не говорят за него на никого, докато не удари часът и не се изпълни делото на моя отец, те постъпиха по-своему и тайничко разпространяваха веста за това, че са намерили Избавителя. Всеки от тях се надяваше за себе си, че по времето на предстоящата сватба в Кана Исус ще приеме пълномощията на Месия и ще направи това с велико могъщество и грандиозно великолепие. Те помнеха разговора за явленията, станали след неговото кръщение, и вярваха, че неговият бъдещ земен път ще бъде отбелязан с все по-чести демонстрации на свръхестествени способности и чудеса. Затова цялата област се готвеше да пристигне в Кана на сватбен пир на Наоми и Йоав, син на Натан. 1.37.3.7.1528.3 Мария не беше била толкова весела от години. Тя отиде. В Кана, чувствайки се като царица майка, канеща се да ходи на коронацията на своя син. За пръв път след като Исус навърши 13 години, семейството и приятелите му го виждаха толкова безгрижен, толкова щастлив, толкова внимателен и отзивчив към молбите и желанията на своите приятели, толкова трогателно състрадателен. И затова те се разделяха на групички и си шепнеха, гадайки какво ще стане. Какво ще предприеме сега този странен човек? Как ще възвести славата на бъдещото царство? И всичките бяха във възторг при мисълта, че им предстои да присъстват при откровението за могъществото и силите на Бога на Израил. 4. Сватбата в Кана. 1.37.4.1.1528.4 Към обед в сряда в Кана пристигнаха около 1000 човека, което надвишаваше повече от 4 пъти броя на поканените на сватбения пир. По еврейски обичай сватбата отбелязваха в сряда, а поканите бяха разпратени месец преди събитието. До обед и в началото на тази втора половина от деня всичко станало напомняше повече на устроен в чест на Исус обществен прием, отколкото на сватба. Всеки искаше да приветства този вече почти знаменит галилеец и той беше изключително сърдечен с всички, млади и стари, юдеи и друговерци. И всичките се зарадваха, когато Исус се съгласи да тръгне начело на сватбеното шествие. 1.37.4.2.1528.5 Сега Исус вече напълно осъзнаваше своето човешко съществуване, своето божествено предсъществуване и статута на своите обединени или слели се божествена и човешка същности. За него беше напълно естествено да играе човешка роля, а в следващия момент да приеме личните прерогативи на божество. 1.37.4.3.1528.6 В течение на деня Исус все по-отчетливо започна да осъзнава, че от него очакват чудеса, особено ясно виждаше, че неговото семейство и шестима ученици апостоли се надяват, че той ще провъзгласи своето бъдещо царство с някакво поразително и свръхестествено действие. 1.37.4.4.1529.1 В началото на втората половина от деня Мария повика Яков, заедно те събраха кураж, приближиха се до Исус и го попитаха няма ли да може той да им довери своята тайна дотолкова, че да им съобщи кога и в какъв момент от сватбената церемония планира да прояви себе си като свръхестествен. Още не бяха успели да завършат и видяха, че са пробудили в Исус неговото характерно негодование. Той каза само, ако ме обичате, трябва да останете с мен, докато изпълнявам волята на моя небесен отец. Но изражението на лицето му беше красноречиво свидетелство за упрек. 1.37.4.5.1529.2 Тази постъпка на майка му изключително много разочарова Исус човека и той беше съществено отрезвен от своята реакция на нейния намек, да си позволи външна демонстрация на своята божественост. Това беше едно от нещата, които той така неотдавна, по време на неговото уединение в планината, беше решил да не прави. В течение на няколко часа Мария беше в потиснато състояние. Тя каза на Яков, аз не го разбирам, какво означава всичко това. Ще има ли край това странно поведение?
Яков и Юда се опитваха да утешават майка си, докато Исус се уедини за един час. Но връщайки се при гостите, той отново беше безгрижен и весел. 1.37.4.6.1529.3 Сватбената церемония преминаваше в мълчаливо очакване, но завърши без нито една дума или действие от страна на почетния гост. След това тръгна слух, че дърводелецът и строител на лодки, когато Йоан провъзгласи за избавител, ще демонстрира своето могъщество по време на вечерното празненство, вероятно след сватбената вечеря. Но за неговите шестима ученици апостоли. Всякакво очакване на такава демонстрация се прекрати, след като той ги събра преди празничната вечеря и с най-голяма сериозност им каза: не си мислете, че съм дошъл тук, за да правя чудеса за удовлетворяване на любопитните или за да убедя съмняващите се. Не. Ние се намираме тук, за да изпълним волята на нашия небесен Отец. Но когато Мария и останалите видяха, че той се съвещава със своите приятели, те за себе си се увериха напълно в това, че се готви нещо необикновено. И всички седнаха, за да се насладят на сватбената трапеза и празничната вечеря в приятното общество на своите приятели. 1.37.4.7.1529.4 Бащата на жениха приготви запас от вино, който спокойно би стигнал за всички поканени на сватбата гости, но можеше ли той да знае, че женитбата на неговия син ще стане събитие, толкова тясно свързано с очакваното явяване на Исус като Месия Избавител? Той се радваше на падналата му се чест да види знаменития галилеец сред своите гости, но още преди завършването на вечерята слугите го обезкуражиха, като му съобщиха, че виното свършва. Към края на сватбената вечеря, когато гостите започнаха да се разхождат из градината, майката на жениха съобщи под секрет на Мария, че запасите от вино са свършили, на което Мария доверително каза: не се тревожи, аз ще поговоря с сина ми. Той ще ни помогне. Така тя намери смелост да поговори с него независимо от порицанието, отправено само няколко часа по-рано. 1.37.4.8.1529.5 В течение на много години при всяка криза, случила се в техния семейен живот в Назарет, Мария се обръщаше за помощ към Исус, затова беше напълно естествено в такава ситуация да помисли за него. Но имаше и други причини, които караха тази честолюбива майка да се обърне в този случай към своя най-голям син. Мария отиде при Исус, който стоеше сам въгъла на градината, и каза: синко, те нямат вино. Исус отговори: добра ми жено, какво общо има това с мен? Мария каза: но аз смятам, че е настанал твоят час, нима ти не можеш да ни помогнеш? Исус отвърна: аз заявявам отново, дойдох, не за да се занимавам с подобни дела. Защо отново ме безпокоиш с такива неща? И тук, разплаквайки се, Мария помоли: но, сине, аз им обещах, че ти ще ни помогнеш, нима не можеш да се съжалиш над мен и да изпълниш моята молба? И тогава Исус каза: жено, с какво право раздаваш такива обещания? Погрижи се занапред да не правиш това. Ние трябва във всичко да следваме волята на Небесния Отец. 1.37.4.9.1530.1 Мария, майката на Исус, беше сломена, тя беше изумена. И докато стоеше пред него, без да мръдне, със сълзи, стичащи се по лицето, човешкото сърце на Исус се изпълни със състрадание към жената, родила го в плът, и накланяйки се към нея, той ласкаво положи ръка на главата и каза: хайде, хайде, мамо Мария, не се опечалявай от моите думи. Те ти се сториха резки, но нима не съм ти казвал много пъти, че съм дошъл само за това, да изпълня волята на моя небесен Отец. Аз с най-голямо удоволствие бих направил това, за което ме молиш, ако такава беше волята на моя Отец. И Исус внезапно замлъкна, той се поколеба. Мария сякаш почувства, че става нещо. Скачайки, тя отгърна с ръце шията му, целуна го и побърза да се върне в помещението за слугите, на които каза само: каквото синът ми каже, това направете. Но Исус не каза нищо. Той разбра, че вече е казал, а поточно, по собствено желание помислил, твърде много. 1.37.4.10.1530.2 От ликуване на Мария се искаше да затанцува. Тя не знаеше дали ще се появи вино, но не се съмняваше, че окончателно е убедила своя първороден син да утвърди своята власт, да разкрие себе си, да заяви за своето високо положение и да прояви месианско могъщество. И благодарение на присъствието и взаимодействието между някои вселенски сили и личности, за които присъстващите изобщо не се досещаха, на нея не беше съдено да се разочарова. Виното, за което молеше Мария и което Богочовекът Исус по-човешки, от съчувствие пожела, скоро трябваше да се появи. 1.37.4.1.1530.3 Недалеч стояха 6 каменни водоноса, напълнени с вода и събиращи около 70 литра всеки. Тази вода беше предназначена за последващо използване по време на завършващите сватбата очистителни обреди.
Вниманието на Исус беше привлечено от движението на слугите, грижещи се за тези огромни каменни съдове под оживеното ръководство на майка му, идвайки поблизо. Той видя как от тях вадят вино с глинени гърнета. 1.37.4.1.2.1530.4 Постепенно Исус започна да разбира какво е станало. От всички присъстващи на сватбеното празненство в Кана най-много от всички беше удивен самият той. Хората очакваха от него чудо, но именно това той беше решил да не прави. И тук синът човешки си спомни какво го предупреждаваше личностният настройчик на съзнанието в планината. Той се спомни предупреждението на настройчика за неспособността на която и да е сила или личност да го лиши от този прерогатив на създател, който се заключаваше в независимост от времето. В този случай преобразователите на енергии, промеждутъчните създания и всички други необходими личности бяха събрани редом с водата и другите необходими елементали и предвид явното желание на Създателя и властелина на Вселената резултатът, мигновената поява на виното, беше неизбежен. И това явление беше още по-неизбежно, доколкото личностният настройчик даде да се разбере, че изпълнението на желанията на сина никак не противоречи на волята на Отеца. 1.37.4.1.3.1530.5 Но това в никаква степен не беше чудо. Нито един закон на природата не беше преобразуван, отменен или нарушен. Единственото, което стана, е анулирането на времето при подбора от небесните същества на химичните елементи, необходими за образуването на вино. В този случай в Кана посредниците на Създателя подготвиха вино точно така, както правят това чрез обичайния естествен процес, с изключение на това, че го направиха. Независимо от времето и при вмешателството на свръхчовешки сили в процеса на пространствения подбор на необходимите химически съставки. 1.37.4.1.4.1531.1 Освен това беше очевидно, че извършването на така нареченото чудо не противоречеше на волята на райския баща, в противен случай то не би се случило, тъй като Исус вече подчини себе си във всичко на волята на Отеца. 1.37.4.1.5.1531.2 Когато слугите налеха новото вино и го донесоха на шафера, изпълняващ ролята на разпоредител на гощавката, и след като го опита, той повика жениха и му каза, обикновено първо. Нагостяват с хубаво вино, а когато гостите се напият, дават по-лошо, ти си запазил по-доброто вино за края на пира. 1.37.4.1.6.1531.3 Мария и учениците на Исус изключително се зарадваха на мнимите чудеса, които, както предполагаха те, той преднамерено сътвори, на Исус се уедини в едно закътано ъгълче на градината, за да помисли сериозно. Той окончателно стигна до извода, че в дадените обстоятелства беше неспособен да повлияе на станалото, тъй като, не противоречейки на волята на Отеца, то беше неизбежно. Когато се върна при гостите, те гледаха към него с благоговение, всичките виждаха в него Месията. Но Исус беше дълбоко озадачен, разбирайки, че те са повярвали в него само заради необикновеното происшествие, свидетели на което случайно станаха. И отново Исус се отдалечи за известно време, качвайки се на покрива на дома, за да обмисли всичко случило се. 1.37.4.1.7.1531.4 Сега вече Исус добре разбираше, че трябва през цялото време да следи себе си, за да избегне постоянно повторение на подобни епизоди поради съчувствие или жалост. При все това станаха множество сходни събития преди синът човешки завинаги да излезе от своя смъртен живот, преживян в плът.